Глава 13. Джудит се разхожда за майяна от щастие цели две седмици. Ия не обичаше. Разбира се, той не и го каза точно с тези думи, но готовността му да мине през огньовете на чистилището единствено, за да я зарадва. Определено бе доказателство за любовта му. Тя не можеше да спре да се усмихва, а я не преставаше да се мръщи. За нея бе очевидно, че му е трудно да приеме чувствата си. Смяташе, че той е чака да каже или да направи нещо, за да потвърди подозренията му, че вече е уязвим. Любовта го тревожеше. И тя го разбираше много добре. Войните бяха обучени да се бият и да защитават. Прекарваха дълги години в тренировки, за да закалят телата и умовете си. Нямаха време да видят нежната страна на живота. Сега Ян вероятно се чувстваше като в капан. След време. Щеше да се научи да се доверява на любовта си и да чувства същата радост, която и тя изпитваше в момента. Беше хващала съпругът и да я наблюдава, докато си мисли, че не го гледа. Тогава той изглеждаше доста замислен. Бе решена да не го притиска да изрази чувствата си, тъй като бе сигурна, че с думите си само ще го раздразни. Тя щеше да бъде търпелива, докато той успее да подреди мислите си. Гелфрид бе разбрал, че е добра сиглата и конеца и бе започнал да й дава дрехите си, които се нуждаеха от поправка. Грем, разбира се, не искаше да изостава. Затова и той носеше своите. Беше наредила да занесат три стола, с меки облегалки в залата и ги бе поставила в полукръг пред камината. Разбира се, възглавничките бяха покрити с плейда на Мейтланд. След вечеря занасеше дрехите за шиене на единия стол и се залавеше за работа, докато слушаше дискусиите на мъжете около масата. Много често Греем я питаше за мнението й и кимаше в съгласие, когато му го дадеше. Винаги напускаше залата, щом започнеше официалната среща на съвета. И знаеше, че Иан бе благодарен за предвидливостта й, когато излизаше, без да го кара той да я отпраща. Джудит научи, че когато огажда на старейшините, всъщност ги учи как и те да го правят. Една сутрин бе отбелязала, че е жалко, задето по стените не висят хубави гублени, които да придадат по-приветлив вид на сивите каменни стени. Грем и Гелфрид веднага отидоха в стаите си и донесоха красиви, копринени гублени, като обясниха, че някога са красили домовете им. Хелън и помогна да ги окачи. Тя вече бе добре приветствано попълнение към домакинството. С окоръжаване и помощ от страна на Джудит, Хелън бе наредила кухнята и бе превърнала крепостта в приятен дом за всички тях. Ароматът на подправки, смесен с този напрясно изпечен хляб, се носеше във въздуха, предизвиквайки усмивки и въздишки на удоволствие от страна на Греъм и Гелфрид. Първата неделя, за която бяха решили да бъде ден за почивка, не оправда очакванията на Джудит. Повечето жени не обърнаха внимание на предложението да оставят работата. Обаче Джудит не се чувстваше победена. Реши, че ще може да изведе жените навън с помощта на децата им. Организира игри за малките и изпрати Андре от врата на врата да оповести, че едната неделя ще се проведе фестивалът на Мейтланд и ще участват всички момичета и момчета. Успехът бе не бивал. Майките изоставиха всичките си задължения, за да наблюдават как децата им се състезават в различните игри. Джудит бе очаквала да се случи точно това, но не очакваше, че и мъжете ще се намесят. Някои от тях дойдоха само от любопитство, други за да гледат как децата им се състезават. Хелън бе поела отговорността да се погрижи за храната. Останалите майки също с радост се заеха да помагат. Навън бяха изнесени маси отрупани стабли с плодови питки, хляб и всякаква храна като сьомга, пушено агнешко и месо от птици. През целия ден имаше само един неловък момент. Единайсет годишно момиче, на име Елизабет, спечели състезанието с лък и стрели. Тя победи всички, включително и няколко 13 годишни момчета. Никой не знаеше какво да прави. Ако приветстваха момичето, това нямаше ли да унижи момчетата? Джудит не бе сигурна как да се справи с деликатната ситуация. За щастие Ян се появи в този момент, тя отиде да при него, даде му едно от хубавите малки флагчета, които бе приготвила за децата и го помоли да награди победителя. Не му спомена кой е спечелил, съпругът и не разбра, докато не видя, че момичето е победило момчетата. Но за него това беше без значение. Похвали Елизабет за постижението й, докато закачаше флага за плейда й. Родителите на момичето побързаха да пристъпят напред. Бащата се похвали на висок глас, че той е научил дъщеря си как да борави с лъка и стрелите и че имала набито око още от ранна възраст. Джудит прекара деня в срещи с колкото се може повече членове на клана. На два пъти забеляза Агнес, но всеки път, когато опитваше да отиде, за да я поздрави, ако шерката й обръщаше гръб и тръгваше на някъде. След третия път Джудит се отказа. Франсис Катрин седеше на одеяло на близкия хълм и наблюдаваше игрите. Джудит отиде при нея по време на обеда. Андрю бе тръгнал след нея нагоре по хълма и едва когато седна на одеялото, забеляза, че всички деца го следваха. Маничетата бяха много любопитни. Освен, че сега бе съпруга на Лерда им, тя бе и англичанка и те имаха хиляди въпроси. Отговори на всеки един, като се стараеше да не се обижда на някои от нещата, които децата мислеха за Англия. Франсис Катрин разказа историята, как са се срещнали с Джудит. Децата искаха да чуят повече за фестивала в пограничните райони и, разбира се, Джудит им разказа всичко за игрите. Те сякаш поглъщаха всяка нейна дума. Някой я побутна. Едно малко момченце, което едва ли бе на повече от три години, стоеше търпеливо до Джудит. Тя не знаеше какво иска детето, докато не махна останалите флагчета от полата си. Маничето веднага пристъпи напред, завъртя се и се намести в скута й. Джудит продължи да разказва историята си и след няколко минути мълчуганът спеше сладко. Децата не искаха този ден да свършва. Настояваха да чуят още една история, след това още една и още една. Джудит най-после им обеща, че на следващия ден след обед ще донесе дрехите за шиене отвън и ще седне на същото място каза, че всеки, който иска, може да се присъедини към нея, а тя ще продължи да им разказва. Джудит смяташе, че всичко се получава много добре. Франсис Катрин, разбира се, още се тревожеше, но докато детето не се родеше живо и здраво и докато не се възстановеше напълно от раждането, приятелката й щеше да продължи да се безпокои. Тя опорито отказваше да се довери на Хелън, но малко по-малко започваше да умеква. Каза, че вярва на Джудит – и след като тя смята, че Хелън може да помогне безгласна. стига само Джудит да ръководеше раждането. Франсис Катрин трябваше да роди след една седмица, ако бе изчислила правилно. Джудит смяташе, че приятелката й е достатъчно голяма, че да роди три бебета. Направи грешката да го каже на Патрик. Младият мъж пребледня като платно и се наложи бързо да му обясни, че се шегува. След като се успокои, той нареди никога повече да не го прави. Ин се стараеше да стои на страни от Джудит през деня, но нощем му бе ужасно трудно. Почти всяка нощ я любеше страстно и после заспиваше, прегръщайки я. Съпругът й не бе губил хладнокръвието или дързостта си пред нея, до вечерта, в която Джудит се запозна с Рамзи. Франсис Катрин тък му бе дошла в залата да прекара един час в компанията на Джудит. Патрик й помогна да се настани на стола пред камината, като и нареди да не мърда оттам, докато той не свърши с важните си задачи. А после пресече залата и отиде при Иан и Бродик. Съпругът ми е кълбо от нерви, прошепна и Франсис Катрин. Джудит се засмя. Приятелката й погледна към Иан и видя усмивката му. Няколко минути по-късно, тя отново каза нещо, което разсмя Джудит и забеляза, че чувайки смеха й, Иан отново се усмихва реши, че това е ужасно трогателно и го каза на Джудит. Точно тогава в залата влезе Рамзи, следван от двама войни. Джудит не забеляза мъжа, за разлика от Франсис Катрин. Помниш ли, че ти бях казала за войн на име Рамзи и колко красив е той? Джудит не си спомняше. Хвърли един поглед, прошепна и Франсис Катрин. Ще разбереш за какво говоря. Разбира се, това събуди любопитството на Джудит. Тя погледна покрай стола към мъжа. И после си пое дълбоко дъх. Помисли си, че устата й може да е останала отворена, но не бе сигурна. Господи, той наистина бе много красив. Това бе единствената дума, която го представеше най-точно. Да го опише така на някой, който не го е виждал, можеше да му се стори обикновено, реши тя. Обаче Рамзи бе всичко друго, но не и обикновен. Той бе самото съвършенство. Имаше тъмна, черно, кестенява коса, кафяви очи и усмивка, която можеше да накара сърцето на една жена да се разтопти неудържимо. Точно сега той се усмихваше. Забеляза ли тръпчинката? Прошепна Франсис Катрин. Господи, Джудит, не е ли великолепен? Как би могла да не забележи тръпчинката? Беше невероятно привлекателна. Разбира се, не би го признала пред приятелката си. Тя реши да се пошегува с нея. Кой от тримата е Рамзи? Попита я е невинно. Франсис Катрин избухна в смях. Звукът привлече вниманието на мъжете. Рамзи се усмихна на жената на Патрик и насочи поглед към Джудит. Двамата се вгледаха един в друг за минута. Тя се чудеше как може да съществува толкова красив мъж, а той вероятно се питаше коя, по дяволите е тя. Ян се изправи, привличайки вниманието й. Не изглеждаше особено доволен и я погледна намръщено. Джудит се зачуди какво ли е сторила, за да го разгневи. И реши, че в мига, в който успее да откъсне поглед от Рамзи, ще опита да разбере. Той обаче не бе в настроение да я чака. Джудит ела тук, заповяда и почти крещейки. Младата жена се намръщи, за да му покаже, че не й допада начинът, по който й повишава тон, за да привлече вниманието й. Той пренебрегна скрития намек и я повика с пръст. Тя не бързаше да се отзове на заповедта му. Внимателно сгъна чорапите на Гелфрид, които смяташе да закърпи, постави ги в кошницата си и бавничко се изправи. «Мисля, че съпругът ти ревнува», – прошепна и Франсис Катрин. «Това е нелепо», – отвърна и Джудит, приятелката и сумтя. Джудит се насили да не се разсме отново. Тя пресече стаята, минавайки точно пред тримата гости и застана пред намръщения си съпруг. «Желаеш ли нещо?» – попита го тя. Иен кимна и я е сграбчи. Бутна е да застане до него и силно обгърна раменете и с ръка. Държеше се невероятно собственически. Джудит прехапа долната си усна, за да не се разсмее. Явно Франсис Катрин бе права. я ревнуваше. Не знаеше дали да е поласкана или обидена. Той я представи на новодошлите. Тя внимаваше да отдели еднакво внимание и на тримата. Искаше и се да погледа още малко към Рамзи, но не посмя, тъй като Иян със сигурност щеше да забележи. Веднага щом приключиха с формалностите, Джудит се опита да се върне при приятелката си, но Иан не й позволи. Повдигна глава, за да го погледне и видя, че още се мръщи. Може ли да разменим няколко думи на Саме? попита тя. Той отговори, като я е завлече в склада за провизии. Какво искаш да ми кажеш? Рамзи е невероятно красив. Чутото въобще не му хареса. Джудит се усмихна, но ти също си много красив съпруже. Не бих минала през пламъците на чистилището заради него, без значение колко е лоялен към теб. Освен това, не го обичам, обичам теб. Просто реших, че би искал да го чуеш. Бих минала през пламъците на чистилището, заради теб, но само и единствено заради теб. Младият мъж отпусна хватката си. Толкова ли беше очевидно? Съпругата му кимна, а той се ухили. После се наведе и я целуна. Една нежна, гореща целувка, която остави и двама им да купнеят за повече. Аз съм мъж с много силно собственическо чувство, Джудит. По-добре го осъзнай. Усмивката й го изпълни с удоволствие. Вече знаех, че имаш силно развити собственически инстинкти. Прошепна му тя. И въпреки това те обичам. Иан се засмя. Мъжете ми ме чакат, заяви той. Има ли още нещо, което искаш да ми кажеш? Арогантността му се бе завърнала. Джудит поклати глава. Не е съпруже. Не започна да се смее, докато двете с Франсис Катрин. Не излязоха навън, за да останат насаме. Джудит не бе говорила на празно пред Иан. Наистина би минала през огньовете на чистилището заради него, но просто не смяташе, че някога ще и се наложи да го стори. Чистилището се оказаха земите на клана Маклейн. Джудит бе подложена на изпитание още следващия следобед. Иан бе заминал заедно с Рамзи и Бродик отново, за да изглади различията си с клана Макферсън на западната им граница, а Патрик, и Гаури се готвеха да отидат на лов. Грея ми уведоми, че смята да отида за риба. Разбира се, ако имам време, обясни старейшината. Патрик не може да остави жена си сама за повече от 4 часа. Заради състоянието й, добави той, кискайки се. Момчето все ме дърпа на една страна да ми шепти, че жена му става доста неспокойна, когато не е до нея. А след минута Франсис Катрин ме отвежда на друга страна и ме моли да отведа съпруга и на лов за цял ден защото иска малко спокойствие и тишина. Той наистина я е подлодява. Отвърна му Джудит. Следи я всяка минута. Приятелката ми се кълне, че като се събуди през нощта, той е напълно буден и седи и я гледа. Грем поклати глава. Той подлодява всички ни. Призна и възрастният мъж. Но Патрик не иска и да чуе. Ще е доволен едва когато Франсис Катрин роди. Джудит бе напълно съгласна, обаче реши да смени темата случайно да ловувате близо до водопада. Да, отговори. Най-добре ловя риба там. Франсис Катрин ми каза, че е много красиво. Старешината забеляза купнежа в гласа й. Защо не дойдеш днес с нас? Можеш сама да видиш колко е красив. Тя се разтрепери от нетърпение. Обърна се към Хелън. Ако имаш нужда от помощ, с радост ще остана от дома. Хелън бе много доволна, че господарката й е толкова съобразителна. Сега, след като Джанет и Бриджит вършат по-тежката работа, за мен не остават много задачи извън кухнята, милейди. Значи е решено. Обяви Грем. Тръгваме след няколко минути. Побързай да се приготвиш, момиче. Хелън може да донеса прясна риба за вечерята ни. Джудит хукна към стаята си. Тя бързо се преоблече в пола за езда, върза косата си на тила с една панделка и слезе ти чешком по стълбите. Патрик не бе доволен, когато разбра, че ще ходи с тях. Младата жена разбираше причините му и за това мърморенето му не нарани чувствата й. Франсис Катрин ще е добре, докато се върнем. Обеща тя. Хелън ще се грижи за нея. Нали Хелън? Икономката побърза да кимне. Патрик обаче все още не бе доволен. Грем го побутна няколко пъти, карайки го да тръгне към конюшните. Беше прекрасна сутрин. Джудит бе взела тежкото си на метало, но всъщност нямаше нужда от защитата му. Вятърът бе слаб, слънцето блестеше ярко, а пейзажът наистина бе точно както и бе казала Франсис Катрин. Но за жалост, дори не успяха да стигнат до водопада. Войните на Дънбар ги нападнаха много преди това. Нямаше никакво предупреждение. Грем ги водеше през гъстата, обгърната в мъгла гора. Джудит яздаше зад него, а Патрик бе най-отзад. Не бяха взели охрана по простата причина – че се намираха дълбоко в земите на Мейтланд. Изведнъж се оказаха обградени от поне 20 война, с насочени към тях мечове. Не носеха цветовете на Мейтланд, но Джудит бе прекалено изненадана от внезапната им поява, за да се изплаши. На наша земя сте, изкръщя Греъм с гняв, който Джудит никога не бе виждала в него. Махайте се от тук, Дънбар, преди да нарушите примирието. Войните не се отзоваха на заповедта му, стояха като статуи. Джудит бе сигурна, че никой от тях дори не мига. Много от мъжете гледаха към нея. Тя вирна брадичка и изпъна гръбнак. Нямаше да позволи на врага да я изплаши. Нито щеше да им позволи да видят колко е разтревожена. Чу да се приближават още конници, точно когато Патрик накара коня си да пристъпи напред. Той застана от дясно на Джудит. Бе толкова близо, че кракът му докосваше нейния. Опитваше се да я защити. Знаеше, че той щеше да пожертва живота си заради нейния отправи бърза молитва към Създателя това да не се налага. Никой не помръдна, докато звукът от приближаващите се коне не се дочу от към гасталака пред тях. Чак тогава няколко от войните на Дънбар се обърнаха да погледнат. Появиха се още петима въоръжени мъже. Те също носеха плейдове, но бяха в различен цвят от тези на Дънбар. Джудит не знаеше какво значи това. Патрик обаче бе наясно и изруга тихо. Джудит се завъртя към него. Кои са те? попита го шепнешком. Войни на Маклейн. Очите на Джудит се разшириха. Тя се обърна, за да погледне новодошлите. Водачът им подкара коня си напред. Джудит насочи погледа си директно към него. Струваше и се смътно познат, но не беше сигурна откъде. Войнат бе висок, с широки рамене, с тъмно руса коса и наситено сини очи. Грем пръв наруши мълчанието. Значи сте се съюзили с Дънбар. Това бе заключение, а не въпрос, но войнат на Маклейн му отговори. Вашият Лерт се опита да предотврати съюзани. И може би щеше да успее, ако не трябваше да се бори с теб, старче и с другите старейшини, които управляват клана. Коя е тази жена, нито Грем, нито Патрик отговориха. Войнат от клана Маклейн кимна на мъжете, които ги обграждаха. Патрик и Грем нямаха време да посегнат към оръжията си, дори да се окажаха достатъчно глупави за да опитат. Мечовете на мъжете от клана Дънбар сочеха към гърлата им. Войните чакаха Маклейн да им даде следващото нареждане. «Ще ви попитам още веднъж», каза той на Греем. «Коя е тази жена? Изглежда ми позната». Грем поклати глава. Джудит можеше да чуе топтенето на сърцето си. «Мога да говоря и сама», извика тя. Патрик постави ръка на коляното й и го стисна леко. Подсказваше й, че не иска да им казва нищо. Водачът подкара коня си по-близо. Изгледа Патрик и после се обърна към Джудит. Тогава говори. Арогантно заповяда той. Кажи ми кой си и тогава ще отговоря на въпросите ти. Заповяда му тя на свой ред. Патрик стисна още по-силно коляното й. Името ми е Дъглас Маклейн. Отвърна мъжът. Ти ли си водача на тези мъже или си просто най-приказливия? Той игнорира обидата й. Аз съм синът на Лерда, каза той. Сега кажи ми коя. Той спря, щом видя коренната промяна в изражението на красивата жена. Лицето й пребледня. За малко не падна от коня си, а дори не го забеляза. Той се пресегна и хвана ръката й. Тя започна да трепери. Не може да си негов син. Развълнуваните й думи го объркаха. По дяволите, разбира се, че може, отговори и той. Джудит отказа да му повярва. Една мисъл се въртеше в ума й. Баща й явно е бил женен преди да се ожени за майка й. Да, сигурно е така. Дъглас да бе няколко години по-възрастен от нея. Коя е майка ти? Поиска да узнае тя. Коя си ти, че да ми задаваш подобен въпрос? Отговори ми. Гневът в гласа и го изненада. А ако ти отговоря, ще ми кажеш ли коя си ти? Да, обеща младата жена. Той кимна. Много добре. Каза, а гласът му отново бе станал спокоен. Майка ми е една английска кучка. Нейният акцент много прилича на твоя. Поне толкова си спомням. Сега ми кажи коя си ти, поиска да узнае отново. Тя отчаяно се опитваше да не изгуби самообладание. На колко години си? Той каза и стисна болезнено ръката й. Джудит си помисли, че ще повърне. Дъглас бе пет години по-голям от нея, а очите му, мили Боже, очите му бяха същия цвят като нейните дали и косата му не бе със същия цвят. Не, не, каза си тя. Нейната бе много по-светла. Наложи се да поеме дълбоко дъх, за да се сдържи да не повърне. Тя се повъртя на седлото, приближавайки се до Патрик. Милостиви Боже, беше истина. Дъглас бе не им брат. Патрик опита да я обгърне с ръка. Дъглас я дръпна от коня й и я сложи на своя. Какво и става по дяволите? Попита той. Никой не му отговори. Дъгълс изръмжа раздразнено. Все още не знаеше на кого принадлежи жената, но много добре позна Патрик. Лерт Мейтланд ще дойде за браци, каза той на мъжете. Ще им подготвим подобаващо посрещане. Водете ги в крепостта на баща ми, нареди той и кимна към Грем и Патрик. Времето за да стигнат до крепостта на Маклейн се съкрати значително, тъй като свободно можеха да преминат през земите на Дъмбар. Патрик запомни всеки детайл от пътя, през който минаха. Джудит от своя страна не обръщаше внимание на нищо. Тя бе стиснала силно очи, докато се опитваше да обмисли ужасната ситуация, в която се намираха. Искаше и се да плаче от срам заради предателството на майка си. Как е могла да изостави детето си? Джудит се чувстваше толкова ужасно, че мислеше само за това как да успокои стомаха си. И докато яздеха, тя се зачуди как ли ще реагира Дъглас, ако повърне върху него. Тя най-сетне си отвори очите. Нима името Маклейн те изплаши толкова, че припадна? Не съм припадала, узъби се тя. Искам да яздя собствения си кон. А аз искам да останеш тук, отвърна и той. Много си красива, добави миг по-късно. Може да реша, че те искам в леглото си. Това е отвратително. Не искаше да го казва, но просто не се сдържа. Дъглас реши да не обръща внимание на ужасения и поглед. Той хвана брадичката й и повдигна лицето й към себе си. Милостиви Боже, нима щеше да я целуне. Ще повърна, каза тя. А той побърза да я освободи. Джудит си пое няколко пъти дълбоко дъх, за да го убеди, че наистина й е лошо и после се успокои. Вече съм по-добре. Излага го. Всички англичани са слабаци, каза и той. Още една причина да ги презираме дълбоко. И жените, и мъжете ли? Попита го тя. Да. Веднага и отвърна мъжът. Аз съм англичанка. Каза му. Противоречиш си. Каза, че мразиш всички нас, но искаш да ме отведеш в леглото си. Той не й отговори. Изминаха няколко минути в тишина. Кажи ми името си. Джудит, отговори му. Защо си облечена в плейда на Мейтланд? Приятелката ми ми го даде. Аз съм на гости тук, и ще се върна в Англия, когато роди първото си бебе. Той поклати глава. Мейтланд няма да ти позволят да си отидеш. Лъжиш, Джудит. Защо да не ми позволят да си отида? Прекалено красива си зада. Аз съм англичанка. Прекъсна го, за да му напомни тя. Те не ме харесват. Не ме лъжи, нареди и той. Кажи ми, на кого принадлежиш. Тя ти казва истината, извика Патрик. Гостенка е, нищо повече. Дъгла се размя. Не вярваше на тези небивалици. Той стисна силно Джудит. Тя се пресегна и опита да махне пръстите му. Тогава видя пръстена, който носеше и изписка тихо. Ръката й се насочи към гърдите й, където се криеше същия пръстен от баща й. Откъде взе този грозен пръстен? Попита го тя. Беше на Чичо ми. Отговори той. Защо ми задаваш толкова личен въпрос? Просто бях любопитна. Отговори му. Снисък шепот. Той я попита. Принадлежиш на Ян, нали? Не говоря с прасета. Той се засмя. Дъглас явно бе прекалено глупав, за да разбира кога го обиждат. И тя му го каза. Прекалено хубав ден е, за да се обиждам от каквото и да било, обяви той. Залових грем за баща си и теб за себе си. Да, денят е прекрасен. Господ да е на помощ, тя бе роднина на този варварин. Не му проговори повече от час. Но любопитството й бе по-силно от ината, и след като в момента яздеха доста пред Греъм и Патрик, тя реши да научи повече за баща си. Какъв е Лейърт Маклейн? Зъл! Джудит чу веселието в гласа му. И. Какво и? Забрави. Защо те интересува толкова много? Добре е да знаеш възможно най-много за врага си, обясни тя. Защо баща ти ще се радва да види Греъм? Има стари сметки за уреждане с него отговори Дъглас. Мразят се от много години. Да, баща ми ще се радва да го види отново. Не проговориха повече, докато не стигнаха до земите на Маклейн. На Джуди ти бе позволено да се осамоти за няколко минути. Тя се върна от прикритието на дърветата и, пренебрегвайки протегната ръка на Дъглас, се качи на собствения си кон, преди мъжът да успее да я спре. Патрик постоянно се опитваше да се доближи до нея, за да поговорят. Но Дънбар не му позволяваха. А и те си тръгнаха, щом дойде подкрепление от войните на Маклейн, очевидно решени да се върнат на своя земя. Джудит знаеше, че Патрик иска от нея да мълчи. Не искаше Маклейн да знаят, че са заловили съпругата на Лерда и да я използват за примамка, за да хванат Ян. Дъглас само се опитваше да разбере истината, когато предположи, че е жена на Ян. Нямаше как да е сигурен, ако някой, който не знаеше истината, не я потвърдеше но нищо от това нямаше значение. Иън щеше да дойде, така или иначе. Със сигурност, Патрик го осъзнаваше. Двамата братя винаги се грижеха един за друг. Иън щеше да се притече на помощ на брат си, каза си Джудит, дори и тя да не бе замесена. Можеше да стане кърваво клане. Джудит не се съмняваше в това. Иън нямаше да мисли разумно, когато отмъщаваше за случилото се, при което стомахът ти се сви отново. Не искаше никой да умира. Не знаеше какво може да стори, за да предотврати войната, но бе решена да опита. Можеше да пробва да остане насаме с баща си и да му каже коя е. Тогава би могла да измоли милостта му. Ако решеше да бъде състрадателен, можеше да пусне поне Грем и Патрик преди Ян да дойде за тях. Джудит никога не бе молила някой за нещо и в сърцето си се съмняваше, че ще има успех. Не смяташе, че баща ще я посрещне с отворени обятия. Не се бе загрижил да тръгне след нея или след майка й. И едва ли щеше да промени начина си на мислене. А ако му кажеше коя е в действителност, със сигурност щеше да загуби всичко. Иан никога нямаше да й прости. Не би могла да го вини. Трябваше да му каже истината, трябваше да настоява да й слуша. Спомни си за всички онези топли тъмни нощи, в които двамата се прегръщаха и шептяха мислите си един на друг, трябваше да му каже още тогава. Но тя бе прекалено изплашена, защото дълбоко в себе си знаеше, че щом разбере, той ще спре да я обича. Джудит бе толкова заета с мислите си, че не забеляза, че яздят през вътрешния двор на крепостта на Маклейн. Тя погледна нагоре, видя огромната каменна сграда и веднага изправи рамене и взе решение. Даде име на крепостта Маклейн, нарече я чистилище, да глас опита да й помогне да слезе от коня. Тя го изрита. Щом стъпи на земята, той хвана силно ръката й. Джудит се отскубна от него и тръгна по стъпалата на крепостта. Държанието й бе достойно за кралица. Грем я последва. Бе толкова горд от поведението й, че се усмихна. Същото направи и Патрик. Войните на Маклейн останаха да се чудят, защо Мейтланд са в толкова весело настроение поклатиха глави и побързаха да влязат, за да видят как техният Леърт ще приеме подаръците донесени от сина му. Леърт Маклейн накара всички да го чакат цели три часа. Джудит бе настанена в единия край на огромната зала, а останалите пленници в другия. Патрик и Греъм бяха с ръце, завързани зад гърбовете им. Джудит не можеше да стои на едно място. Тя се разхождаше напред-назад пред голямата маса. Колкото повече чакаха, толкова по-разтревожена ставаше тя. Най-вече се притесняваше за Франсис Катрин. Дали приятелката й нямаше да започне да ражда, докато двамата с Патрик бяха в плен. Милостиви Боже, тя нямаше да е до нея, за да й помогне. Сърцето я е заболя, заради Патрик. Със сигурност го спохождаха същите мисли. Краченето й явно изнерви войните на Маклейн до лудост. Един от тях се пресегна и я хвана. Тя бе прекалено изненада от смелостта му, за да реагира, докато мъжът не я стисна здраво в ръцете си. Патрик изкръщя силно и хукна през залата. Дъгла се появи ти чешком от към входа. Джудит успя да се справи преди някой от мъжете да успее да й помогне. Тя заби коляно в слабините на нетърпеливия войн. Той извика силно, от болка, отбеляза доволно тя, преди да се превие и да се срине на пода. Тя бе истински доволна от себе си тогава Дъглас привлече вниманието й. Той е сграбчи и я издърпа далеч от двойна, търкалещ се по пода. Патрик не бе възпрепятстван от вързаните си зад гърба ръце. Използвайки рамото си, той избута Дъглас далеч от Джудит. Дъглас се удари в каменната стена. Джудит залитна с него. Щеше да си разбие главата в стената, но Дъглас успя да протегне ръка и да я предпази. Патрик отново опита да се хвърли върху него. Но Джудит бе още на пътя му. Дъгла да се избута, когато се изправи пред брата на съпруга й. Да не си посмял да го докоснеш, извика му Джудит. Той е свързани ръце по дяволите. Ако искаш да удариш някой, удари мен. Стой настрани от това, Джудит, изкрещя Патрик. Достатъчно. Викът дойде от към входа. Всички се обърнаха за да видят, кой даде командата. Лерт Маклейн стоеше пред вратата. Джудит цялата се вкамени при вида на грамадния мъж. Ръцете на Лерда бяха подпрени на хълбоците му и той се бе смръщил страховито. «Изведете този войн навън», нареди той. Да глас кимна. Той помогна на война, който Джудит бе съборила на земята, да се изправи и го бутна силно към изхода. Баща му кимна доволен и влезе в залата. Той подмина Джудит, без дори да я погледне, и продължи към другия край на масата. Зае мястото си в стола с висока облегалка в центъра и една жена забързано влезе в залата. На вид без 10 години по-възрастна от Джудит. Беше тъмнокоса, набита жена и имаше доста самодоволно изражение на лицето си. Тя се спря, за да измери Джудит с поглед, преди да продължи към масата. Джудит реши, че я мрази. Вниманието й отново се насочи към баща й. Не искаше той да е красив, но за нещастие бе точно такъв. Приличаше на Дъглас и на нея, предположи тя, поклащайки глава. Кожата му бе доста по-груба от тази на сина му, разбира се, и имаше дълбоки бръчки в на устата и очите. Кафявата му коса бе изпълнена с сиви нишки, които му придаваха достолепен вид. Беше очевидно, че не знае коя е тя. Но щом видя Греъм, на лицето му цъфна зла, грозно усмивка. Дъглас тръгна към него. Джуди топита да го спъне, когато мина покрай нея, но той хвана ръката й и я дръпна към себе си. Имам сватбен подарък за теб, татко, извика Дъглас. Не съм сигурен, но имам предчувствието, че тази заедливка принадлежи на Иън Мейтланд. Младата жена го ритна заради обидното име, с което я нарече. Тогава думите му отекнаха в ума й: Сватбен подарък за баща й. Не, не можеше да бъде. Сигурно не бе разбрала. Баща ти ще се жени, така ли? Тя звучеше така, сякаш се давеше. Дъглас се обърна към нея. Да, ще се жени. Господи, задаваш прекалено много странни въпроси за пленница. Коленете й омекнаха. На Дъглас му се наложи да я хване. Господи, без свидетел, не знаеше дали може да поеме още изненади. Първо научи, че има брат, а сега, че баща й е на път да стане двоженец. Той смята да се ожени за онази жена ли. Попита тя, сочейки към масата. Дъглас кимна. Придружителката на Лер да изглеждаше обидена. Разкара я от тук, измоча тя. Обиждаме. Джудит направи крачка към жената. Дъглас стисна ръката й. Тя си помисли, че може да изчупи някоя кост. Проплака от болка и издърпа ръката си. Ръкавът на роклята й се разпра. Дъглас я гледаше ужасен. Стих шепот, който само тя можеше да чуе и каза: Не исках да те наранявам. Моля те, стой мирно. Няма да си направиш услуга, ако се биеш с мен. Лейрт Маклейн въздъхна шумно. Напусни, каза той на придружителката си. Нямам нужда от намесата ти. Тя не бързаше да се подчини. Погледна злобно към Джудит и я подмина. Младата жена не й обърна внимание. По пътя се задава Лейерт Мейтланд. Изкрещя един войн от към вратата. Сърцето на Джудит спря да бие за миг. Иан бе тук. Колко мъже яздят с него? Извика Маклейн. Сам е. Отвърна войнат. Язди нагоре по хълма без никаква защита, както пожелахте. Лерт Маклейн се засмя. Момчето има кораж. Признавам му го. Отбеляза той. Обзалагам се, че не носи и никакви оръжия. Да, не носи. Съгласи се войнат. Джудит отчаяно искаше да изтича навън при съпруга си. И опита да направи точно това – но Дъглас я спря. Той стегна хватката си около вече на синената й ръка и я дръпна по-близо към себе си. Не наранявай жената, Дъглас, без значение колко те провокира. Искам Ян, не жена му. В името на Бога, умолявам ви, вслушайте се в разума Леърт Маклейн. Спрете това, преди да се е стигнало до кръвопролитие. Чу се викът на отец Лаган от към входа. Джудит се обърна, точно когато свещеникът прекрачи прага. Той влезе забързано и отиде при нея. Добре ли си, момиче? Тя кимна. Отче, да не сте тук, за да чуете брачните клетви на Леерт Маклейн. Да, Джудит, отвърна свещеника. И за да му влея малко разум, преди да се е случило нещо непоправимо. Джудит поклати глава и каза тихо. Обещавам ви, че сватба няма да има. Посния да глас, нареди отец Лаган. Виж какво си направил с ръката й кожата й вече започва да се подува и да посинява. Нараняваш я. Дъглас веднага се подчини на командата на свещеника. Младата жена се възползва напълно от свободата си. Тя хукна към вратата. Дъглас я хвана през кръста и я довлече обратно, точно когато Иан влезе в залата. Той дори не спря, за да прецени ситуацията, нито броя на противниците си насреща, а се насочи към Дъглас. Бе почти пред тях. Джудит видя изражението му и затвори очи. Иан щеше да убие човек. И бе сигурна, че мишената му е дъглас. Пусни ме, прошепна тя. Ще те убие, ако не го сториш. Брат и бе достатъчно умен, за да стори това, което му бе казала. Тя веднага хукна към Иан и се хвърли в ръцете му, заравяйки лице в гърдите му. Добре ли си? Попита я той. Не раниха ли те? Джудит можеше да почувства как съпругът и целият трепери. Погледна нагоре, към лицето му и осъзна, че тази реакция не е от страх, а от гняв. Никой не ме е наранил, каза му тя. Държаха се много добре с мен, наистина. Той кимна. Прегърна я силно и после нежно я избута зад гърба си. Тръгна напред, за да се изправи пред врага си. Джудит го последва. Нагреям и Патрик също им бе позволено да се придвижат напред и те умишлено застанаха от двете страни на Джудит. Двамата лерди се гледаха известно време, всеки преценявайки противника си. Маклейн пръв наруши мълчанието. «Имаш много голям проблем, Иан Мейтланд. Залових жена ти и не съм сигурен, че имам желанието да ти я върна». Опита да се съюзиш с Дънбар, докато ми изпращаше пратеник със същото предложение. Нима наистина смяташе, че можеш да играеш сам срещу всички ни. Ти си глупак, старче, заяви Иан с глас, треперещ от гняв. Дънбар са тези, които играят игрички. Маклейн блъсна с юмрук по масата. Аз се съюзих с Дънбар и ти наричаш мен глупак. Иан дори не се впечатли. Да. Лерт Маклейн поедъх, за да възвърне част от контрола си и да прогони гнева. Той скриви глава на една страна, докато гледаше към Иан. После я поклати. Омишлено ме предизвикваш. Отбеляза той. Чудя се защо. Всички знаят за историята на фамилните ми дела. Да, моят съюз с Дънбар вече звучи по-разумно. Трябва да знаеш, че втората братовчетка на Лер Дънбар се омъжи за брат ми. Да, съюзът ни бе скрепен от този брак, Иън Мейтланд, а семейството е на първо място пред всичко останало. И ти ме наричаш глупак, за дето съм лоялен. Прекалено умен си, за да ме провокираш умишлено да те убия. Имаш да губиш прекалено много. Каква е играта ти? Иан не отговори достатъчно бързо. Тази жена са прогалити е. Връзката и с мен не те касае. Маклейн се охили. Може да я задържа и да я дам на някой от мъжете си. Блафира той, за да я доса, Иан достатъчно, че да изгуби хладнокръвието си. Дъглас, искаш ли я в леглото си? Да, извика дъглас. Всичко това и дойде в повече. Двамата лерди бяха като бикове, които си блъскаха главите. Джудит застана до съпруга си. «Няма да ме задържиш!» – извика тя. Баща и е присви очи. «Смелостта ти не ми допада!» – изрева той. «Благодаря!» – и сумтя тя. тя. Иан за малко да се усмихне. Можеше да почувства как Джудит трепери. Но Маклейн нямаше ни най-малка представа, колко е изплашена и това му достави удоволствие. «Говориш като англичанка!» – отбеляза Маклейн. И си толкова невежа, колкото и съпругът ти. Не осъзнаваш ли, че животът ти е заложен на карта? Той не откъсваше поглед от нея. Или може би смъртта на съпруга ти ще те зарадва? Нито Джудит, нито Иан му отговориха. Търпението на Маклейн се изчерпа. Той се изправи и започна да крещи към Ян. Ян не реагира по никакъв начин на заплахите на врага си. Изражението му бе неразгадаемо, сякаш чертите му бяха изковани от камък. Истината бе, че той дори изглеждаше отекчен. Штом приключи. Лерда едва дишаше и лицето му бе силно зачервено. «Имаш проблем!» промърмори той. Защото никой не ме нарича глупак. Никой. Той се облегна назад в стола си, докато разсъждаваше на глас. «Само заради тази обида ще те убия, Йан». «Не!» изкрещя Джудити и направи крачка напред. Йан хвана ръката й и я спря. Тя се обърна към съпруга си. Трябва да говоря с него. Прошепна му. Моля те, разбери ме. Той е пусна. Джудит свали веришката от врата си и стисна пръстена в юмрук. След това бавно тръгна към баща си. В залата бе тихо и всички чакаха да видят какво ще каже младата жена. Ти наистина залови съпругата на Ян. Започна тя. Маклейн и сумтя. Джудит разтвори пръсти и пръстенът падна на масата срещу Лерда. Маклейн просто гледаше към бижуто и измина доста време, преди да го вземе в ръка. Изненадата му бе повече от очевидна. Той я е погледна, все още без да разбира какво става. Джудит си пое дълбоко дъх. Да, ти залови съпругата на Ян, повтори тя. Но той се ожени за дъщеря ти. Глава 14. Баща и е реагира така, сякаш бяха забили острия в гърдите му. Размърда се напред назад, седна на ръба на стола си. После отново се облегна на възглавниците. Изглеждаше бесен и отказваше да повярва на очите си. Поклати глава в отрицание. Джудит само кимна леко. Как се здоби с този пръстен? От майка ми. Тя го е откраднала от теб. Как се казва майка ти? Попита той с напрегнат глас. Джудит му отговори напълно спокойно. Дъглас се спусна напред и застана от дясната и страна. Баща им ги огледа, местейки поглед от единия към другия и обратно. Приликата беше очевидна. най сетне допусна, че бе възможно. Мили Боже, татко, прилушали ти? Лерд Маклейн не отговори на сина си. Ян се приближи и застана отляво на Джудит. Ръката му докосна нейната. Тя не знаеше дали гледа към нея или не. Страхуваше се да го погледне, тъй като бе убедена, че щеше да е много ядосан. Татко, какво ти става по дяволите? Попита Дъглас. Изглеждаш така, сякаш си видял самия дявол. Явно Дъглас не бе доловил онова, което Джудит бе прошепнала. Иън мълчеше и тя предположи, че и той не бе чул нищо. Джудит бе решена да се договори с баща си. В замяна на това, че нямаше да спомене първата му жена, той трябваше да пусне Иън и останалите да се приберат от дома. Щом искаше да се ожени повторно, нека го стори. Тя нямаше да се меси. Защо си ме изоставил? Цялата потрепери. Не възнамеряваше да му зададе този въпрос. Какво я интересуваше, дали я искал или не? Звучеше като объркано малко момиченце за Бога. Не съм знаел, отвърна той и замислено прокара пръсти през косата си. Заклех се никога да не се върна в Англия. Тя знаеше, че няма да наруша обещанието си, след като умря. Никога не съм се замислял. Забравих за миналото си. Джудит пристъпи напред към масата. Наведе се по-близо и прошепна. Тя не е мъртва. Милостиви Боже! Ако искаш да се ожениш отново, няма да кажа на отец Лаган, че вече имаш съпруга. Добави младата жена. Но трябва да позволиш на Мейтланд да си тръгнат. Не изчака обещанието му, но отстъпи назад, за да увеличи разстоянието помежду им. Лерт Маклейн не смяташе, че би могъл да понесе повече изненади все още бе зашеметен от истината, която току-що му бе поднесена. Татко, какво ти е? Възрастният мъж опита да се отърси от вцепенението. Обърна се към сина си. Имаш сестра? Каза той с пресипнал от вълнение глас. Нима? Да. Къде е тя сега? Стои до теб. Дъглас се обърна към Джудит. Тя го погледна. На брати му трябваше малко време, за да приеме новината. Не изглеждаше много щастлив. Всъщност беше ужасен. Не те искам в леглото си. Измънка той. Дори успя да се усмихне леко. Не се очудвам, че беше толкова отвратена, когато се опитах да. Не довърши мисълта си, тъй като забеляза как го гледаше мъжът от другата и страна. Иан го попита с тих глас. Какво точно си се опитал да историш Дъглас?» Усмивката на брат и замръзна. Не знаех, че ти е съпруга, Мейтланд. Оправда се той и ни най-малко съм очаквал да се окаже, че съм се опитвал да целу на сестра си. ян не се интересуваше от извиненията. Пресегна се за раменете на Джудит, сграбчи дъгла за врата и го запрати назад с лекота. Бащата й не реагира по никакъв начин на проснатия в краката му син. Вниманието му бе насочено към дъщерята. Радвам се, че не приличаш на нея. Тя не отвърна на коментара. Маклейн въздъхна тежко. Успя ли да те настрои срещу мен, попита той. Джудит се изненада от въпроса. Поклати глава. Казаха ми, че баща ми е загинал, бранейки Англия от неверниците. И че е барон, значи си живяла с нея през цялото време. Не. Първите четири години живях с Леля Милисънт и Чичо Хърбърт. Милисънт е сестра на майка ми, добави младата жена. Защо не си живяла с майка си? Тя не можеше да ме понася. Дълго време си мислех, че е заради това, че и напомням за човека, когато е обичала. Когато станах на 11, разбрах истината. Мразела ме, защото съм била част от теб. И когато разбра истината, казаха ми, че си прогонил майка ми, знаел си, че вече ме е носила в себе си и не си ни искал. Лъжи, прошепна той, клатейки глава. Никога не съм знаел за теб. Бог ми е свидетел, не съм знаел. Джудит не реагира по никакъв начин на пламенната му реч. Само ни позволи да се приберем от дома и няма да кажа на свещеника, че имаш жена, повтори тя. Баща и поклати глава. Не, няма да се женя повторно. Твърде стар съм за такъв грях пред Бога. Стига ми да оставя нещата такива, каквито са. После се обърна към Ян. Знаеше ли, че съм баща на Джудит, когато се ожени за нея? Да! Джудит ахна, ала бързо се отърси от изненадата. Ян явно лъжеше Лерда по-късно, когато останеха насаме, щеше да разбере причината да го стори, ако изобщо и проговореше отново. Все още не можеше да го погледне в очите. Искаше да заплаче от срам за това, че не му се бе доверила до толкова, че да му каже истината. Тогава защо поиска съюз с Дънбар? Попита Маклейн. Или копелето ме излага. Дънбар първи започнаха преговорите. Обясни Ян. Срещнах се с Лерда им на неутрална земя, за да обсъдим възможността за съюз, но това беше преди да разбера, че съпругата ми е твоя дъщеря. И когато разбра, Ян свира мене, тогава вече знаех каква е играта на Дънбар. Знаех, че не можеше да им се вярва. И ти изпратих Рамзи. Ожени се за дъщеря ми заради това, че аз съм и баща. Да. Възрастният Лерд бе доволен от откровеността на Ян. Държиш ли се добре с нея? Ян не отговори. Джудит реши, че тя трябва да го стори. Много е мил. Не бих останала с него, ако не беше така. Баща й се усмихна. Духовита си. Това ми харесва. Младата жена не му благодари за комплимента. Само допреди пет минути смяташе, че смелостта й не му се понрави. Противоречеше си и милите му думи никога нямаше да облегчат болката й. Забеляза, че очите на баща й се насълзиха. Нямаше представа защо. Кога разбра за мен? Попита Дъглас от 11 годишна ли знаеш, че имаш по-голям брат? Джудит едва не изгуби самообладание. Предателството на майка изведнъж я завладя. Не знаех за теб. До днес. Прошепна. Тя не е казвала на никой. Дъглас свира мене. Опитвайки да се държи така, сякаш не го беше грижа. Но Джудит забеляза уязвимостта му. Бъди благодарен, че те е оставила тук. Имал си по-голям късмет. Брат и се трогна от загрижеността и за чувствата му. Прочисти гърло, за да успокои напрежението и каза: Щях да се грижа за теб, както би трябвало да постъпи по-големият брат Джудит. Тя кимна и бе готова да му каже, че вярва на думите му. Но баща им привлече вниманието й. Искам да останеш при нас с дъглас за известно време. Не, възпротиви се ян. Джудит, излез и ме изчакай. Трябва да обсъдя нещо с баща ти. Тя не се поколеба. Обърна се и тръгна към вратата. Лерт Маклейн я погледа известно време и се изправи колебливо. Беше се втренчил в гърба и никога не бих нарушил обещанието си и не бих отишъл в Англия. Със сигурност не бих се върнал за съпругата си. Повиши глас той. Джудит продължи да се отдалечава от баща си. Трепереше толкова силно, че се страхуваше да не се подкосят краката й. Само да излезеше отвън. Не бих се върнал заради земя или титла, нито пък заради цялото злато на Англия. Тя беше прекосила залата, когато той изкръщя. Джудит Мейтланд. Спря и се обърна бавно. По бузите й се стичаха сълзи. Не им обърна внимание. Беше вкопчила една в друга ръцете си, за да не си личи, че трепереха. «Бих нарушил обещанието си заради дъщеря ми. извика баща й. «О, да! Щях да се върна в Англия заради теб!» Тя си пое дълбоко дъх и кимна. Ужасно и се искаше да му повярва, но знаеше, че и трябва време, за да разграничи лъжата от истината. Грем стоеше в основата на стълбите, водещи към входа. Двама войни висяха като стражи зад него. Погледът и срещна този на старейшината. Изражението му спря да хъй. Ядът и презрението му бяха толкова явни, че се почувства така, сякаш Греъм я бе заплюл. Беше убедена, че ще и прилушее. Изтича навън, прекоси двора и продължи към уединението на дърветата. Не спря да тича, докато не остана без дъх. После се строполи на земята и избухна в силни ридания. Джудит бе толкова объркана. Дали баща й бе казал истината? Ако е знаел за нея, щеше ли да я потърси? Щеше ли да бъде способен да я обича? О, Боже, изгубените години, лъжите, самотата. Вече бе твърде късно. Беше казала, коя е и ми показа само с един презрителен поглед, че е изгубила всичко. Тя беше чужда отново. Беше ли изгубила и Той знаеше, че тя се нуждае от него сега. Мислеше, че я е обидил с признанието, че се е оженил за нея, заради това, че е Маклейн. Искаше да отида при нея, разбира се, но трябваше да се разбере с баща й. Безопасността й бе по-важна от чувствата й. Използвал си дъщеря ми, за да се добереш до мен, нали? Попита Лерт Маклейн. Опита се да звучи разгневен, но не успя. Въздъхна. Истината е, че аз сигурно щях да сторя същото, ако бях на твое място. Самообладанието на Иан се изпари. Пресегна се през масата, сграбчи бащата на Джудит за раменете и го вдигна във въздуха. Дъгла се втурна да се притече на помощ на баща си. Иан го запрати назад с опакото на юмрука си. Ожених се за Джудит, за да я предпазя от теб, копеле такова. Изрева той, и блъсна Маклейн обратно на стола му. Сега ще постигнем някакво разбирателство или кълна се в бок, ще те убия. Лерт Маклейн вдигна ръка, за да спре войните си, които се спуснаха към Ян. Всички да излязат, изкрещя им той. Това е между мен и Лерт Мейтланд. Дъглас, ти можеш да останеш. Патрик остава също, нареди Ян. Аз оставам, извика Грем. Както искаш. Съгласи се, Маклейн, с изтощен глас. Изчака, докато войните излязоха и се изправи срещу Ян. Защо смяташ, че трябва да я защитаваш от мен? Аз съм и баща. Знаеш много добре защо, по дяволите, отвърна Ян. Щеше да я омъжи за дънбар. Не можех да го позволя. Лерд Маклейн не се възпротиви при споменаването на тази вероятност, тъй като бе истина. Вероятно щеше да го стори, за да заздрави съюза им. Щях първо да поискам разрешението й, измърмори той. Отново седна на стола си. Мили Боже, толкова е трудно да го осъзная. Имам дъщеря. И съпруга, напомни му Ян. Лицето на Маклейн посърна. Да, и съпруга, съгласи се той. Тя ме напусна, поясни. Беше под предлог, че иска да отиде до Англия, за да посети болния си брат. Знаех, че не възнамерява да се върне. Бях доволен, че ще се отърва от нея. Поисках да отпразнувам новината, когато разбрах, че е умряла. Дори и да е грях, не го крия. Не познавах друга жена като нея. Нито преди да я срещна, нито след това. Тя нямаше съвест. Живееше за собственото си удоволствие, без нищо друго да я интересува. Беше толкова жестока към сина си, че се налагаше да прекарвам повече от дните си, защитавайки го от собствената му майка. Джудит не е имала никой, който да я защитава. «Осъзнавам това», – отвърна Маклейн. Изведнъж изглеждаше много състарен. Каза, че е живяла с Леля си през първите четири години. Какво се е случило после? С майка си ли е живяла? А братът на съпругата ми? «Пияницата?» – попита Маклейн. И той е живял с тях. Лелята и Чичото се опитали да се грижат за Джудит. Живеела с тях 6 месеца от годината, а през останалото време е била Афада. Странно споразумение, каза Маклейн. Никога не бих могъл да и се отплатя за това. Никога. Гласът му се разтрепери. Престори се, че кашля и продължи. Ще получиш съюза ни, Ян, ако все още го искаш. Дънбар ще се възпротивят, разбира се, но лесно ще ги принудим да се държат прилично, тъй като ще са приклещени между нас. Имам само една молба. Каква е тя? Искам Джудит да остане тук за малко. Бих искал да я опозная. Иан вече клатеше глава преди Маклейн да успее да довърши молбата си. Съпругата ми ще остане с мен. Ще й позволяваш ли да ни посещава от време на време? Ако тя самата пожелае, противопостави се Иан. Не бих я е накарал на сила. Но ти няма да я спреш, нали? Няма, отстъпи Иан. Ако тя пожелае да се срещнете отново, сам ще я доведа. Иан Мейтланд – Даваш обещания, без да имаш право. Заяви Греем, който почти крещеше: Съветът ще реши дали да има съюз. Не ти. Иан се обърна към Греем. Ще обсъждаме това по-късно, заповяда той. Трябва да си благодарен, че дъщеря ми проговори на време. Изкрещя Маклейн. Изправи се, подпря ръце на масата и се наведе напред. Спаси жалкият ти задник, Грем, ръцете ме сърбят от години да те разкъсам на парчета. Може и да го сторя, ако разбера, че не се държиш добре с Джудит. Направи пауза, за да отправи кръвнишки поглед към врага си и продължи. Видях изражението ти, когато чу, че е Маклейн. Не ти понесе, нали? Сигурно доста те е подразнил фактът, че твоят Лерт се е оженил за дъщеря ми. Няма значение, изрева Маклейн. Ако я нараниш, кълна се в бок, ще те убия с голи ръце. Татко, ами ако Джудит иска да остане тук, с нас, попита Дъглас. Може да не иска да тръгне сиян, трябва да я попиташ. Иан не се впечатли от внезапната братска загриженост, обзела Дъглас. Тя идва с мен. Дъглас не се предаваше. Ще му позволиш ли да я отведе, ако тя не иска? Да му позволя, Маклейн се усмихна за първи път. Изглежда, че Иан ще постъпи така, както си пожелае, след което се обърна към Ян. Може би си започнал като си намислил хитър план, но си се влюбил в нея по някое време, нали? Иан отказа да му отговори. Да обаче не се отказваше. Обичаш ли Джудит? Иан въздъхна тежко. Братът на Джудит очевидно бе голям досадник. Наистина ли смяташ, че ще се оженя за една Маклейн, ако не я обичах? Лерт Маклейн се изсмя гърлено. Добре дошъл в семейството, синко. Ин завари Джудит, подпряна на едно дърво в страни от пътя и доста надалеч от крепостта. Лунната светлина беше достатъчно ярка, за да може да види колко бледо бе лицето й. Джудит, време е да се прибираме от дома. Да, разбира се, тя не се е помръдна и той я приближи. Когато го погледна, видя, че е плакала. Добре ли си? Попита е загрижен. Знам, че ти беше трудно. Очите й се изпълниха отново със сълзи. Баща ми излъга ли ме или ми каза истината? Толкова много лъжа има в миналото ми, че вече не мога да различа едното от другото. Но в крайна сметка няма значение, нали? Ако вярвам, че баща ми би се върнал за мен, ако знаеше, това ще компенсира изгубените години. Смятам, че е от значение за теб, продължи Ян. И смятам, че ти каза истината. Ако е знаел, щеше да дойде до Англия, за да те вземе. Съпругата му се отмести от дървото и изправи рамене. Сигурно си ми много е Трябваше да ти кажа кой е баща ми. Джудит. Тя го прекъсна. Страхувах се, че няма да ме искаш, като научиш истината. Младата жена най-после разбра, че Иан не й беше ядосан. Защо не си разстроен? Новината сигурно те е поразила. И защо излага баща ми? Кога съм го излагал? Когато му каза, че си знаел, че съм му дъщеря. Не съм лъгал. Знаех преди да се оженя за теб. Няма как да си знаел, проплака тя. Ще го обсъдим по-късно, след като се приберем от дома. Джудит поклати глава. Искаше да говорят сега. Почувства се така, сякаш целият и свят бе рухнал. Ако си знаел, защо тогава се ожени за мен? Той се протегна, но тя отстъпи назад. Джудит, няма да обсъждам това сега. Господи, колко спокоен и разумен звучеше. Ти ме използва. Предпазих те. Искал си съюза. Това е причината, поради която си се оженил за мен. А аз си мислех, че след като няма какво да получиш в замяна, сигурно наистина искаш мен, че ти. Гласът ти заглъхна в ридания. Гадеше и се от истината, едва не се преви на две. Отстъпи още една крачка назад. Наивността я караше да се ядосва още повече на себе си. Такава глупачка съм, изкрещя наистина бях започнала да вярвам, че мога да живея тук. Че ще бъда приета и няма да има значение коя е майка ми или кой е баща ми. Пое си дъх и опита да се успокои. Сама съм си виновна за тези глупави мисли. Никога няма да бъда приета тук. Няма да се прибера от дома с теб, Иан. Никога. Не ми повишавай тон. Нареди той със мразяващо тих глас. И ще се прибереш с мен. Сега, Придвижи се със скоростта на светкавица. Тя не можа да реагира и да избяга. Хвана я за ръцете и я повлече надолу по пътеката, преди да успее да се съпротиви. Джудито пита да се измъкне, но си спомни за Франсис Катрин. Приятелката й се нуждаеше от нея. Ян спря. Да не си посмяла да се разплачеш. Ти разби сърцето ми. Ще поправя това по-късно. Тя едва не избухна в сълзи. Войните, които се насъбраха в двора, промениха решението й изправи рамене и застана до съпруга си, решена да не се посрами пред останалите Маклейн. Грем и Патрик вече бяха възседнали конете си и бяха готови да тръгнат. Иън не позволи на Джудит да язди сама. Подаде юздите на жребеца и на брат си, обърна се и я качи на своя. Метна се зад нея, положи я в скута си и поведе останалите. Минаха покрай Грем. Щом погледите им се срещнаха, той се извърна. Тя наведе глава, сви отчаяно ръце и опита с всички сили да не издаде чувствата си. Не искаше никой от тях да узнае, че бе наранена. Иън забеляза как Греъм засегна съпругата му. Толкова се раздразни, че едва запази самообладание. Джудит се изпъна в ръцете му. Той я е придърпа към гърдите си, наведе се над нея и прошепна. Ние с теб си принадлежим един на друг, Джудит. Нищо друго няма значение. Запомни това той не бе осъзнал колко значими бяха тези думи, докато не ги изрече. Напрежението в гърдите и намаля. Любовта му към нея го караше да си мисли, че може да покори света. Нямаше проблем, който да не можеха да посрещнат, стига само да бяха заедно. Спомни си как му беше казала, че иска да може да споделя всяка грижа с него. И че той също трябвало да споделя своите грижи с нея. Тогава Ян се бе присмял на идеята, защото вярваше, че само единствено той трябваше да взима всяко решение, да разрешава всеки проблем, да издава всяка заповед. Нейната задача бе само да му каже, кое не е наред, и той щеше да се погрижи за останалото. Беше истинско чудо, че тя го обича, и той изобщо не можеше да си обясни защо. Обеден бе, че не го заслужава. Почти се усмихна, тъй като заслужаваше или не, сърцето й му принадлежеше. И никога нямаше да я изгуби. Никога. Сякаш беше изказал мислите си на глас, тъй като Джудит изведнъж каза «Няма да живее с мъж, който не ме обича». Беше подготвена за гняв и тайничко се надяваше на разкаяние. Не получи нито едно от двете. «Добре?» – съгласи се той. Тя се извърна. Иан знаеше, че не е в състояние да го изслуша. Утре щеше да е по-подходящо време за обяснения. Затвори очи и си почивай. Нареди и той. Изтощена си. Беше готова да го послуша, когато забеляза нещо в тъмнината. Стегна се и го сграбчи за ръката. Дърветата около тях сякаш се съживиха. Сенки се прокрадваха на лунната светлина. Бяха войни от клана Мейтланд. Толкова много наброй, че не успя да ги преброи. Бяха облечени като забитка. Рамзи бе начело. Приближи се напред и зачака Иан да му каже какво се бе случило съпругът ти не бе дошъл сам, в крайна сметка. Войните му явно са чакали командата му, за да се впуснат в битка. Джудит бе благодарна, че успя да предотврати война и се зачуди колко ли живота щяха да бъдат погубени, ако бе замълчала. Не проговори на съпруга си, докато не се прибраха. Каза му, че не иска да споделя леглото си с него. Той я е вдигна и я занесе в спалнята. Тя беше твърде уморена, за да се съпротивлява. Заспа преди Ян да успее да я съблече. Не можа да я остави сама. Държа я е в ръцете си, милва я, целува я и рано, преди изгрев, прави любов с нея. Тя беше твърде сънена, за да се възпротиви, а след това твърде погълната от страстта му, за да го спре. Остата му бе толкова гореща. Ръцете му галеха бедрата й, разтваряйки ги внимателно. Пръстите му проникваха във влажната и нежност, докато езикът му превземаше устните й. Еротичната игра я накара да стене от удоволствие. Движеше се неспирно срещу него. Това бе знак за разрешението, от което се нуждаеше. Настани се между краката й и проникна дълбоко в нея. Тя се изви и обхвана врата му с ръце, за да го придърпа по-близо към себе си. Тласъците му бяха бавни и отривисти. Сладкото мъчение я владяваше. Стегна крака около него и повдигна ханша си по-енергично, за да го накара да забърза темпото свършиха заедно. Той изръмжа гърлено и се стовари върху нея. Тя го прегърна силно, докато вълните на екстаза опустошаваха тялото й, а после заплака сгушена в него. След като се разплака, не можа да спре. Той се отърколи на страна, притисна я към себе си, като й нашепваше мили думи, докато накрая не я успокои напълно и не се увери, че е заспала отново. Иън затвори очи и стори същото. На следващата сутрин излезе от спалнята цял час преди Джудит да се събуди. Икономката се качи горе, за да я повика, почука тихо на вратата и извика името й. Джудит току-що се бе облякла. Носеше бледо-розова рокля. По нейно настояване Хелън се втурна в спалнята. Погледна към Джудит и спря. «Не носиш плейда», – изрече бързо тя. «Не», – отвърна и Джудит, без да поясни. «За какво искаше да говориш с мен?» Старейшините. Да, поткания Джудит, след като Хелън не продължи. Чакат те в залата и искат да говорят с теб. Вярно ли е? Наистина ли, баща ти е? Хелън сякаш не можеше да изрече името. Джудит се смили над нея. Лерт Маклейн ми е баща. Не слизай долу, извика по-възрастната жена и започна да кърши ръце от вълнение. Струваш ми се ужасно бледа. Върни се обратно в леглото. Ще им кажа, че си болна. Джудит поклати глава. Не мога да се крия тук, отвърна тя. Погледна към вратата и се спря. Съветът не нарушава ли едно от най-свещените си правила, като се обръща директно към мен по важен въпрос? Хелън кимна. Сигурно са твърде ядосани да мислят за правила в момента. Освен това, вече позволиха на жена да се изправи пред тях. Твоята Франсис Катрин. Седмици наред се говореше за този случай. Джудит се усмихна. Франсис Катрин ми каза, че са се опитали да я принудят да се откаже и да не ме повика. Сигурно искат да извият врата. Погледни само колко неприятности създадох. Хелън поклати глава. Няма такова нещо. Джуди тя потупа по ръката. Съпругът ми чакали ме наред с старейшините. Хелън отново поклати глава. Едва сдържаше емоциите си. Гласът й трепереше, докато отговаряше на господарката си. Той идва насам от дума на брат си. Грем изпрати съобщение за него. Нали няма да те отпратят? Баща ми е техен враг, напомни и Джудит. Не мога да си представя защо биха ми позволили да остана. Но нашият Лер ти е съпруг, прошепна Хелън. Със сигурност. Джудит не искаше да говорят за Иан. Помощничката й се разстройваше. Сълзите се стичаха по бузите й. Джудит съжаляваше, че е причината за това безпокойство, но не знаеше как да я успокои. Не можеше да й каже, че всичко ще е наред, тъй като това би било нелепа лъжа. Ще преживея и това, отвърна тя. Ти също. Насили се да се усмихне, ощипа бузите си, за да им придаде малко цвят и излезе от стаята. Иан влезе вътре, тъкмо, когато съпругата му слизаше по стълбите. Успокои се като я е видя. Тя не знаеше какво означава всичко това. Искам да поговоря с теб, Иан. Искам да ти кажа нещо. Не сега, Джудит. Няма време. Искам да намериш време, настоя младата жена. Франсис Катрин се нуждае от теб съпруго. Цялото й изражение се промени. Изтича по стълбите. Бебето ли? Ян кимна. Хелън, извика Джудит. Чух ми Лейди. Само да си събера нещата и ще те последвам. Джудит хвана Ян за ръка. Осъзна какво е сторила и го пусна. Той я е задържа. Обърна се, отвори вратата и я издърпа навън. Старейшините се бяха скупчили на групичка пред масата до камината. Иън се държеше така, сякаш ги нямаше там. Кога започнаха болките? Попита Джудит. Патрик не каза. Толкова е притеснен, че не може да отрони една смислена дума. Иън не преувеличаваше. Съпругът на Франсис Катрин стоеше на прага. Тя иска да извикам свещеника. Измърмори той, щом ги видя. Милостиви Боже, аз съм виновен за всичко. Джудит не знаеше какво да му отговори. Иън поклати глава. Стегни се, Патрик. Нареди му той. Не й помагаш, като се държиш така. Вината е моя, казвам ти. Патрик шептеше измъчено. По дяволите, измърмори Иън. Разбира се, че вината е твоя. Ти я вкара в леглото си. Не е това, прекъсна го Патрик. Кое е тогава? Попита Иан, щом брат му не понечи да му обясни. Аз причиних раждането. Говорехме си за бащата на Джудит и тя ми каза, че е знаела от години. Малко се ядосах, че не ми е казала и мисля, че и повиших тон. Патрик препречваше пътя на Джудит по невнимание, докато признаваше греха си пред брат му. Джудит най-сетне го избута от пътя си и се втурна вътре. Спря незабавно, щом зърна Франсис Катрин приятелката й седеше на масата и решеше косата си. Изглеждаше невероятно спокойна. Дори си та наникаше. Франсис Катрин и се усмихна и я прикани да затвори вратата. Подай ми тази панделка, помоли тя. Розовата, долеглото, ако обичаш. Джудит изпълни молбата. Осъзна, че ръцете й трепереха. Как се чувстваш, Франсис Катрин? Попита, шепнейки разтревожено. Чудесно, благодаря. Джудит се загледа в приятелката си. Боли ли те или само се преструваш? Ако не сега, то след малко. Отвърна Франсис Катрин. Джудит се приближи до масата и се стовари на стола от среща. Пое си дълбоко дъх, в опит да успокои лудобиещото си сърце и попита какъв по дяволите бе този нелогичен отговор. Франсис Катрин поясни с удоволствие. Боли ме, каза тя. Но ако не ме болеше, Щях да се престоря само за да подразня Патрик. Напускам го, Джудит. Никой мъж няма да ми крещи така, пък било той съпругът ми. Може да ми помогнеш да опаковам багажа си. Джудит прихна да се смее. Сега ли искаш да си тръгнеш, или след като се роди бебето? Приятелката й се усмихна. След като се роди, каза тя. Изобщо не ме е страх. Добави шепнешком и отклони темата. Не е ли странно? През цялата си бременност бях толкова оплашена, но сега изобщо не ме е страх. Защо тогава искаш да доведат свещеника, за да създам работа на Патрик? Джудит не й повярва. Искала си да изплашиш Патрик, нали? Това също. Криеш лош характер в себе си, Франсис Катрин. Окория Джудит. Съзнателно да искаш да изплашиш съпруга си. Трябва веднага да го извикаш и да му поискаш прошка. Ще го сторя, обеща приятелката й ужасно ли беше за теб? Тя сменеше темите толкова рязко, че Джудит имаше нужда от време, за да реагира. Баща ми е симпатичен мъж, отбеляза тя. Заплюли го в лицето. Не, разкажи какво се случи, настоя Катрин. Джудит се усмихна. Няма да ти кажа нищо, докато не говориш със съпруга си. Не го ли чуваш отвън? Толкова е притеснен. Засрами се Катрин. Внезапна болка обзе приятелката й. Тя изпусна четката за коса и се вкопчи в ръката на Джудит. Дишаше тежко. След края на контракцията, Джудит преброи на ум колко секунди продължи болката. Тази беше малко по-силна от предишната. Прошепна Франсис Катрин. Все още не са на често. Попи под там и Джудит и кажи на Патрик да влезе. Готова съм да чуя извинението му. Джудит побърза да го извика. Изчака отвън, за да осигури уединение на двойката. Иан седеше на каменния бордюр и я наблюдаваше. Никога не бях виждал брат ми толкова неконтролируем, отбеляза той. Обича съпругата си и се притеснява за нея. Иан свира мене. И аз те обичам, но съм убеден, че няма да се държа като Патрик, когато раждаш сина ми или дъщеря ми. Изрече думите толкова внимателно и естествено, че дори успя да я изненада. Какво каза? Позволи и да забележи раздразнението му. Казах, че няма да загубя контрол, като Патрик. Преди това прекъсна го тя. Каза, че ме обичаш. Прозвуча така, сякаш наистина го мислиш. Винаги съм бил искрен. Знаеш го много добре. Джудит, колко време мислиш, че ще трае раждането? Младата жена пренебрегна въпроса. Не ме обичаш, заяви категорично тя. Бях жертвата, която трябваше да направиш, за да получиш съюза. Не му позволи да й отговори. Пръстенът ме издаде, нали? Същият като надъгла се и ти го разпозна. Пръстенът ми беше познат, но ми отне доста време, за да се досетя къде го бях виждал. Кога точно си спомни? Когато бяхме на гробището. После Патрик чул, как питаш съпругата му, какво мисли, че ще направя, ако разбера, че Маклейн е баща ти. Веднага ми каза, разбира се, но аз вече знаех. Джудит поклати глава. Не разбирам. Признамо. Що ме знаел, защо се е ядосал на Франсис Катрин? Защото не му се е доверила. Значи, веднага, щом разбра кой е баща ми, се ожени за мен. Точно така, по дяволите, потвърди той. Изправи се и я придърпа в ръцете си. Без цветя, прошепна. Съжалявам. Безопасността ти ми е по-важна. Нямах време да го направя както трябва. Мили Боже, така и се искаше да му вярва. Не трябваше да се жениш за мен, за да ме защитиш. Напротив, беше въпрос на време, преди някой от старейшините да забележи пръстена. Щяха да го разпознаят веднага. Бях готова да го изхвърля. Иън въздъхна. Нямаше да го направиш. Твърде добро сърце имаш, за да погубиш единствената връзка с мъжа, който те е създал. Джудит се отказа да спори. Ти не го харесваш, нали? Баща ти ли? Да. Разбира се, че не го харесвам той е истинско копеле. Но също така е и твой баща, и след като знаех, че ще те запазя за себе си, изпратих Рамзи да договори съюз с него. Щеше да е много по-добре, ако го сторех с Дънбар. Земите им граничат с нашите, но Маклейн е твой баща и ти имаш пълното право да се върнеш при него, ако пожелаеш. Но нали нямаш доверие на Маклейн? Така е. Но не вярвам много и на Дънбар. Харесваш ли Дъглас, не особено. Тя намери откровеността му за забавна. Ти не харесваш никой, нали? Харесвам теб. Усмихна и се нежно той. Винаги, когато я е погледнеше по този начин, дъха ти секваше. Джудит трябваше да си наложи да се съсредоточи върху разговора. Насочи поглед към гърдите му. Защо бе толкова наложително да правиш съюз, с който и да било от клановете? Преди винаги сте странили от останалите. Лер Дънбар е стар, изтощен, и въпреки това не искаше да предаде длъжността на по-млад войн. Когато чух, че преговаря с Маклейн, се опитах да се намеся, преди да сключат съюз. Дънбар ведно с Маклейн щяха да станат непобедими. Можеше да се окаже сериозен проблем. Защо не ми обясни всичко това? Току-що го направих. И двамата знаеха, че увърта. Защо не ми каза по-рано? Настоя тя. Беше ми трудно, призна най-сетне той. Никога не съм обсъждал тревогите си с друг, освен с Патрик. Нито дори с Греам. Не. Джудит отстъпи назад и го погледна в очите. Кое те накара да промениш мнението си? Ти и Франсис Катрин. Не разбирам. Иан я е хвана за ръка, накара я да седне на каменната ограда и се настани до нея. В началото не разбирах връзката между вас двете. Изглежда си имахте пълно доверие. Наистина си вярваме безусловно, потвърди съпругата му. Той кимна. Тя не бе казала на никой кой е баща ти и ти не се притесняваше, че ще го стори. Ян сякаш премисляше нещо. Гласът му затихна, стана колеблив, даде и оръжие, което можеше да използва срещу теб. Един мъж никога не би направил такова нещо. Някой биха. Аз не бих, призна си той, докато не срещнах теб. Не вярвах в съществуването на такова доверие. Ин се изправи изведнъж. Сключи ръце зад гърба си и се обърна към нея. Ти ми показа, че може да се довериш напълно на приятел. Искам същото, Джудит. Каза ми, че ми вярваш. Ако ми вярваш с цялото си сърце, ще приемеш безусловно, че когато ти казвам, че те обичам, наистина го мисля. Само тогава неувереността, страха и болката ще изчезнат. Джудит бе навела ниско глава осъзна, че и казва истината. Не ти вярвах достатъчно, за да ти кажа кой е баща ми, признамо шепнешком, но все някога щях да го сторя. Страхувах се, че ако научиш, повече няма да ме искаш. Ако ми вярваше достатъчно, тя кимна. Опитах се точно преди венчавката. Защо не ми позволи да ти кажа? Бях отчаян да те защитя и единственият начин бе като те направя своя съпруга. Съветът нямаше да го допусне, ако научиха, че Маклейн ти е баща щяха да се възползват от това, за да го унищожат. Ако бях оставила пръстена си в Англия, нищо от това нямаше. Той не й позволи да довърши. Тайните излизат наяве, рано или късно. Твърде много хора са знаели истината. Роднините ти в Англия можеше да посетят Маклейн, за да поискат помощта му и да те върнат обратно. Той свира мене. Все още може да го сторят. Но не изглеждаше особено притеснен от факта. Иан не мисля, че бих могла да остана тук. Начинът, по който Греъм ме погледна, след като разбра кой е баща ми, никога няма да ме приеме като Мейтланд. Отново ще съм чужда. Не мога да остана. Добре. Незабавното му съгласие е обърка. Мислеше, че поне ще я помоли да опита и тя щеше да поступи доста благородно, като се съгласеше. Как можеше да й признае любовта си и да й даде съгласието си да си тръгне? Джудит нямаше време да го накара да й обясни. Патрик отвори вратата и я извика. Влезе вътре и завари Франсис Катрин, сияеща от радост. Джудит предположи, че съпругът ти се е разкаял подобаващо. Франсис Катрин не усещаше толкова силна болка, когато се разхождаше и крачеше бавно напред-назад пред камината, докато Джудит се зае с необходимата подготовка. Приятелката имаше стотици въпроси за Маклейн. Джудит не можа да отговори на всички. Когато най сетне се отдаде възможност да каже цяло изречение, без да я прекъснат, разказа на приятелката си за Дъглас. Имам брат. Пет години е по-голям от мен. Майка ми го изоставила и не е споменала пред никой. Франсис Катрин едва не се спъна. Ядоса се вместо Джудит. Тази проклета кучка. Изкрещя тя. Беше готова да изрази още някое непристойно мнение за майката на Джудит, когато чу как съпругът и се извини от нейно име през прозореца. Франсис Катрин закри устата си с ръка, за да потисне смеха си. «Майка ти е чудовище!» – прошепна тя. «Ако има справедливост на този свят, ще си получи заслуженото». Джудит не вярваше, че ще стане точно така, но нямаше да спори с приятелката си сега. «Може би!» – съгласи се тя. Агнес си получи нейното. Франсис Катрин кимна утвърдително. «Защо?» Какво се е случило с нея? Попита Джудит. Франсис Катрин се престори, че не е чула. Така и се пада. Беше много глупаво от нейна страна да разпространява такива ужасни слухове за теб и да реши, че нашият леерт няма да ги чуе. И я не е разбрал? Да, отвърна Франсис Катрин. Замълча, за да се съсредоточи върху болката, която я връхлетя, като сграбчи полицата над камината, докато отмине. Господи! Тази беше още по-силна и от последната, каза тя и попи си с ленената кърпа. И доста продължителна, осведоми я Джудит. Франсис Катрин кимна. Така докъде бях стигнала? А, да, Агнес. Какво точно е чул Ян? Че си носела детето му, преди да се омъжиш за него. Милостиви Боже, сигурно е бил бесен. О, да! Ти, Патрик и Грем бяхте за риба. Ян се прибра два часа по-късно дойде да провери дали всичко с мен е наред. Много мило от негова страна, нали? Той се промени значително, откакто се ожени за теб, Джудит. Никога преди. Франсис Катрин, отплесваш се. Какво е сторил с Агнес? И до там ще стигна. Иан отиде в крепостта. Някой сигурно го е пресрещнал и му е казал. Или може би някой от старейшините е споменал. Не ме интересува как е разбрал. Джудит я прекъсна отново. Искам да чуя какво е направил. Владяваш ме с тези заобикалки, Франсис Катрин. Приятелката й се усмихна. Не те карам да мислиш за раждането, нали? Джудит кимна. После се помоли на Франсис Катрин да довърши разказа си. И тя продължи с радост. Отишъл директно в колибата на Агнес. Бродик ми каза. И той се отби от тук, само за да се увери, че всичко е наред. Мисля, че Патрик го е накарал. Както и да е. След около час излязох навън за глътка чист въздух и видях Агнес и дъщеря и Сесилия, натоварени с багаж, да се спускат надолу по хълма. Бродик ми каза, че напускат земите на Мейтланд. Няма да се върнат никога, Джудит. Къде ще отидат? При братовчеди на Агнес, поясни Франсис Катрин. Конвой войни са яздили с тях. Иан не ми е споменал и дума, Джудит се замисли над това за минута, а приятелката й отново закрачи наоколо. Хелън потропа на вратата и прекъсна личния разговор. «Ще продължим после», – прошепна Франсис Катрин. Джудит се съгласи, помогна на Хелън да донесе огромна кофа, скърпи и ги сложи при останалите на масата. Уинслоу следваше икономката. Носеше стола за раждане. Франсис Катрин най-очтиво покани война да остане за обяд. Уинслоу беше твърде изненадан от поканата и успя само да поклати глава. Патрик изобщо не бе в състояние да преметне плейда през градата. Уинслоу се справи с тази задача. Франсис Катрин се опита да му поднесе нещо за пиене, когато приключи. Той отказа виното и се запъти към вратата. Изведнъж спря и се обърна отново към тях. Съпругата ми чака отвън. Иска да помогне. Ако не ви трябва, моля те, покания да влезе. Нареди Джудит. Ще се радваме на компанията й, нали, Франсис Катрин? О, да! Ще може да обядва с нас. Хелън прекъсна сгъването на чершафите и вдигна поглед. Гладна ли си, момиче? Мога да ти донеса малко супа, варих я късно с нощи. Какри цяла вечер на огъня. Да, благодаря, отвърна Франсис Катрин. Изобщо не съм гладна, обаче. Тогава защо? Започна Джудит. Щом е време за обяд, трябва да се сервира обяд, настоя Франсис Катрин. Всичко трябва да бъде както обикновено. Съгласна ли си, Джудит? Да, разбира се. Изабел се втурна вътре и привлече вниманието на всички. Затръщна вратата след себе си, отиде до Франсис Катрин и я хвана за ръка. Джудит стоеше отстрани, а Изабел повтори всички окоръжителни думи, които бе получила от Джудит по време на раждането си. Говори за чудото, което щеше да се случи, добави, че може би нямаше да е приятна гледка. Но въпреки това, щеше да е прекрасна. А Франсис Катрин трябваше да усети радостта от безценния дълг да дари живот. Топло чувство на задоволство изпълни Джудит. Беше променила нечий живот. Знаеше, че ако съветът реши, скоро ще трябва да напусне това място, но докато бе живяла тук, поне бе повлияла на някого поне още една жена, освен Франсис Катрин, щеше да я помни. Хелън излезе от колибата, за да донесе супа. Изабел бе оставила сина си на грижите на лелята на Уинслоу и трябваше да отиде, за да я предупреди, че ще остане при Франсис Катрин, докато бебето се роди. Франсис Катрин изчака да останат насаме и се обърна към Джудит. Тревожиш ли се за мен? Може би само малко, призна Джудит. Защо имаш толкова странно изражение? Какво си мислеше, когато Изабел ми говореше? Джудит се усмихна. На Франсис Катрин рядко й обягваха нещата. Осъзнах, че съм променила по някакъв начин живота на Изабел. Помогнах и да роди сина си, и тя никога няма да забави това. Останалите може и да не си спомнят за мен един ден. Но не и Изабел. Разбира се, че няма. Потвърди Франсис Катрин и смени темата. Патрик казва, че Иан не му разкрива какво ще направи. Съпругът ми е убеден, че съветът ще накаже и двама ви. Каза ми, че когато споделил това с брат си, Иан само се усмихнал и поклатил глава. Джудит свира мене. Няма да остана тук без значение какво ще се случи. Разбираш защо, нали? Не мога отново да съм чужда. Джудит, всички жени тук се чувстват по този начин. Опита се да я убеди Франсис Катрин. Вратата се отвори с замах. Е, изкрещя Патрик. Какво е, съпруже? Франсис Катрин, защо отнема толкова време? Патрик, наистина трябва да се успокоиш, нареди му Джудит. Няма да стане скоро. Франсис Катрин се спусна към съпруга си. Съжалявам, че те разочаровам, но все още нищо не се случва. Не мога да накарам бебето да бърза Патрик. Джудит, ти можеш ли да направиш нещо? Съпругата ти ще си почива сега, обяви жената на Лерда. Трябва да сме търпеливи. Патрик въздъхна. Уинслоу каза, че си два пъти по-голяма, отколкото е била Изабел. Отбеляза той намръщен. Франсис Катрин не се противопостави на този коментар. Знаеше, че съпруга ти си търсеше повод за нови притеснения. Понеже дях два пъти повече. Му отвърна тя. Къде отида Ян? Патрик се усмихна. Владявах го. Отида да тренира с войните си. Трябва да отидеш и да му помогнеш. Предложи Франсис Катрин. Ще изпратя някой да те повика, щом настане време. Съпругът ти се съгласи с неохота. Продължи да се връща обратно и вечерта отново се настани пред вратата. Лелята на Изабел дойде да я повика на два пъти през безкрайния ден, за да нахрани сина си. Хелън се оттегли само веднъж, за да се увери, че старейшините са вечерели, както подобава и че се грижат за сина и Андрю. Контракциите на Франсис Катрин продължаваха да са непостоянни до късно следобед. След това я връхлетяха с пълна сила, но тя беше повече от подготвена за болката. До полунощ вече крещеше в агония. Използваше родилния стол, като се напъваше с цялата си сила по време на всяка мъчителна контракция. Хелън натискаше с длани корема й, но усилията й само увеличаваха болката. Бебето не искаше да излиза. Нещо не беше наред и всички го усещаха. Болките идваха една след друга, до сега би трябвало вече да е родила нещо спъваше процеса. Хелън коленичи на пода пред Франсис Катрин, за да провери за пореден път напредъка и когато приключи с прегледа, се изпъна назад и погледна към Джудит. Страхът в очите и накара стомаха на Джудит да се свие. Хелън я прикани към другия край на стаята. Беше птене, изкръщя Франсис Катрин. Кажете ми какво има. Джудит кимна в съгласие. Да, кажи и на двете, нареди тя. Бебето не е в правилна позиция. Усетих кръче. Още една контракция връхлетя Франсис Катрин. Джуди ти нареди да легне. Приятелката й отказа, крещейки. Свлече се напред, ридайки, неконтролируемо. За Бога, Джудит. Не мога повече. Искам да умра. Болката. Да не си посмяла да се предаваш. Прекъсна е Джудит. Не мога да си пъхна ръката. Прошепна Хелън. Трябва ни куката, Джудит. Не. Франсис Катрин изкръщя толкова силно, че смразена. Джудит някак успя да си възвърне самоконтрола. Ала беше ужасена и едва осъзнаваше какво върши. Откъсна ръка от здравия захват на приятелката си и се спусна към купата с вода. Измиси ръцете. Инструкциите на мод кънтяха в главата й. Не знаеше, нито я е интересуваше, че това, което й бе казала акушерката, можеше да се окаже, че се основава на пълни измислици. Щеше да последва за ръката й, като вярваше, че безначима. Хелън се изправи, когато Джудит коленичи пред Франсис Катрин. Приятелката й бе пресипнала от писъците. Прошепна състрадателно. Кажи на Патрик, че съжалявам. Престани с тези небивалици, изкрещя Джудит. Беше безмилостна към агонията на родилката. Всичко оплескваш, Франсис Катрин. Да не би да възнамеряваш да завъртиш бебето, попита Хелън. Ще я разкъсаш отвътре ако се опиташ. Джудит поклати глава. Гледаше съсредоточено приятелката си. Кажи ми, когато започне следващата болка. Нареди тя. Хелън се опита да й подаде купата със свинска мас. Намажи ръцете си. Предложи и тя. Ще помогне на бебето да излезе по-лесно. Не, отвърна Джудит. Не си беше измила ръцете, само за да ги изцапа отново. Изабел положи длан върху корема на Франсис Катрин. Едва след минута извика. Болката започва. Усещам как плътта се стяга. Джудит започна да се моли. Франсис Катрин изпищя. Хелън и Изабел я хванаха здраво, докато Джудит приключи. Сърцето й за малко не спря, когато усети малкото краче да се подава отдолу. Вече се молеше на глас, но никой не можеше да я чуе. Франсис Катрин заглушаваше всичко с писъците си. Джудит внимателно премести крачето и опипа за другото. Бог чу молитвите й. Не се наложи да бърка по-навътре. Бавно го измъкна навън. Франсис Катрин свърши останалото. Не спираше да се напъва. Бебето щеше да падне в краката й, ако Джудит не го бе уловила на време. Красивото новородено, което ги изплаши толкова силно. Беше мъничко, пухкаво и беше согнено червена коса. Бе толкова фина. И пищеше също толкова силно като майка си. Беше съвършена както и сестрай, която не им създаде никакви проблеми. Изненада всички обаче. Франсис Катрин плачеше от радост и облегчение, че мъчението най-сетне бе приключило. Хелън бе излязла навън, за да довърши ритуала, като закопае плацентата според правилата на църквата. В противен случай, демоните можеха да обсебят майката или новороденото, тъй като бяха крайно уязвими. Изабел гукаше на бебето, докато го къпеше. Джудит миеше Франсис Катрин, когато изведнъж започнаха нови напани. Джудит и каза да престане. Притесняваше се да не получи кръвоизлив. Но приятелката й не можеше да спре. Втората й дъщеря се роди само минута по-късно. Беше достатъчно възпитана да се появи с главата напред. Близначките бяха еднакви. Нито Изабел, нито Хелън можеха да ги различат. Повиха ги в различни по цвят одела. Първородната в бяло – втората в Розово, преди да ги покрият с плейда на Мейтланд. Франсис Катрин не кървеше много, но според Джудит тревогата не бе отминала. Щеше да се увери, че майката ще остане в леглото поне две седмици, за да предотврати всякакви осложнения. Приятелката и най-сетне бе положена в леглото. Бяха и облекли красивата нощница, която Джудит и бе подарила. Косата й бе сресана и завързана с розова панделка. Въпреки умората, изглеждаше лъчезарна, но Джудит знаеше, че едвам стои будна. Съобщиха на Патрик, че съпругата му е добре. Хелън не му каза дали има син или дъщеря. Този прекрасен дълг принадлежеше на любимата му. Бебетата бяха затъкнати в ръцете на Франсис Катрин, за да ги представи на баща им. Джудит приглади постелите около трите и отиде да повика таткото. «Почакай!» – прошепна Франсис Катрин, тъй като не искаше да събуди дъщерите си. И двете спяха дълбоко. Да, отвърна и Джудит. Ние се справихме чудесно, нали? Разбира се. Исках само да кажа. Няма нужда да казваш нищо, отвърна и Джудит. Разбирам. Франсис Катрин се усмихна. Сега е твой ред, Джудит. Подари приятелче на дъщерите ми, за да има с кого да споделят тайните си, нареди и тя. Ще видим, отвърна Джудит. Прикани Изабел и Хелън да я последват и излязоха. Патрик едва не я събори, когато мина покрай нея. Нетърпението му да види семейството си, накара Джудит да се усмихне. Свежият въздух беше чудесен. Джудит бе изтощена и облегчена, че всичко вече мина. Отиде до каменната стена и седна. Изабел я последва. Не беше леко, нали? Прошепна Изабел. Бях толкова оплашена за Франсис Катрин. И аз, призна Джудит, ще й трябва помощ, заяви Хелън. Сега се нуждае от много почивка. Ай, не може да се грижи сама за бебетата. Лелите на Уинслоу ще помагат. Аз също, предложи Изабел. Ще идваме сутрин. Аз мога да оставам след вечеря до сутринта, добави Хелън. Двете жени погледнаха към Джудит, в очакване да се съгласи, че ще поеме след обедите. Тя поклати глава. Трябва да намерим някой друг. Отвърна. Не мога да обещая. Че ще помагам, тъй като не съм сигурна колко дълго ще остана тук. Какви за Бога ги приказваш? Попита Изабел, явно изненадана от изказването на Джудит. Ще обясня утре. Сега трябва да поговоря с Франсис Катрин. Искам и двете да ми обещаете, че ще се грижите за нея. Не й позволявайте да става от леглото. Още не е вън от опасност. Джудит долови отчаянието в гласа си. Не можеше да го контролира. Изтощението я правеше още по-чувствителна. Нито Изабел, нито Хелън оспориха казаното от нея. Джудит бе благодарна за тишината. Хелън въздъхна тихо. Тагата, която бе изписана върху лицето на господарката й, разкъса сърцето й. Реши да разведри разговора. И вие ли бяхте толкова изненадани, колкото мен, когато Франсис Катрин започна отново да ражда? Изабел и Джудит се засмяха. Изглежда, че всеки момент ще се строполите на земята, каза Хелън. Прибирайте се, за да си отпочинете. Аз ще остана през нощта. Двете жени не се помръднаха. Беше толкова тихо и приятно да стоят и да се взират в тамата. Джудит долови шум и се обърна. Иън и Уинслоу се спускаха по хълма. Тя се обърна бързо и се опита да се приведе в ред. Преметна косата си за раменете, ощипа бузите си да им придаде цвят и се опита да приглади гънките на роклята си. Изабел я гледаше. Все още изглеждаш ужасно. Прошепна и пресмях. Джудит бе изумена от забележката. Изабел бе толкова мила и кротка жена. Джудит не предполагаше, че може да се шегува така. Прихна да се смее. И ти също? Прошепна тя в отговор. Изправиха се едновременно, за да поздравят съпрузите си. После се подпряха една на друга, като се опитваха да се задържат прави. Не ме интересува как изглеждам, призна Изабел. Уинслоу иска да, знаеш, аз не смятам, че трябва толкова скоро. Минаха само седем седмици. Мисля, че трябва да изчакаме още седем, но някой вечери ми се иска да. Джудит не бе сигурна, че разбира какво иска да й каже Изабел, тъй като заекваше от притеснение. Забеляза, че се изчерви и се досети. Мот ми каза, че обикновено 6 седмици са достатъчни да изчакаш преди да. Спиш с съпруга си». Изабел незабавно опита да се приведе в ред. Джудит се изненада от тази реакция. Смехът и накара Изабел също да се засмее. Хелън поклати глава, гледайки окаяния им вид. Иън и Уинслоу помислиха, че съпругите им са си загубили разсъдъка. Хелън им съобщи радостната новина. Двамата войни бяха доволни, разбира се, но вниманието им бе погълнато от странното поведение на любимите им. Изабел – съвземи се, нареди Уинсло. Държиш се като пияна. Тя прехапа устни, за да престане да се смее. Какво правиш буден толкова късно? Защо не си от дома с сина ни? Леля ми е с него. Отвърна Уинсло. Ще остане ли през цялата нощ? Уинсло си помисли, че това бе странен въпрос. Разбира се. Аз ще спя в крепостта. Изабел се намръщи на този отговор. Съпругът ти повдигна вежда. Изабел, какво за Бога ти става? Тя не му отвърна. Джудит се приближи към съпруга си. А ти защо не си в леглото? Чаках те. Признанието му е трогна. Очите й се напълниха със сълзи. Иън преметна ръка през рамото й и се обърна за да тръгват. Хелън им пожела лека нощ и влезе в колибата. Изабел, без да иска, препречи пътя им, когато се приближи, за да се изправи пред съпруга си. Не осъзна, че Иън и Джудит бяха още зад нея. Не искам да спя с леля Изпусна се тя. Искам да спя с теб. Джудит каза, че трябва да чакаме само 6 седмици, а вече минаха 7. Уинслоу прегърна съпругата си и я отдръпна в страни, за да направи път на Ян и Джудит. Наведе се и прошепна нещо. Алекс, Гаури и Рамзи привлякоха вниманието на Джудит. Тримата войни се приближаваха от към хълма. Когато бяха достатъчно близо, за да види израженията им, дъхът изпря. спря. Мъжете изглеждаха разгневени. Тя се приближи към Иан и прошепна. Защо са будни и те? Имаше среща. Отвърна той. Продължи по-дълго от очакваното. Иан нямаше желание да обяснява какво се бе случило, а тя бе твърде изтощена и оплашена за да го попита. След като се повъртя в леглото, Джудит най-сетне заспа дълбоко. Глава 15. Джудит събуди се. Време е. Иан я е побутна нежно. Тя отвори очи, и го видя да седи на ръба на леглото. Един поглед към посърналото му лице е разсъни незабавно. Джудит седна, придърпа завивките около себе си и се втренчи в него. Заминаваме, прошепна тя, опитвайки се да проумее. Тръгвам си сега. Да. Гласът му бе твърд, изражението решително. Защо се държеше толкова студено? Ян се опита да стане, но тя го сграбчи за ръката. Толкова скоро. Да до час, ако е възможно. Той издърпа ръката си от нейната, наведе се и я целуна. След това се изправи и отиде до вратата. Бих искала да се сбогувам с Франсис Катрин. Извика тя след него. Няма време. Вземи само една чанта. Донеси я до конюшнята. Ще те чакам там. Вратата се затръшна след него и тя избухна в сълзи. Знаеше, че е жалка, но не я интересуваше. Мислите й бяха объркани, и не разсъждаваше ясно. Беше казала на Ян, че не иска да остава тук. Той просто изпълняваше желанието й. Подяволите, как можеше да я пусне да си тръгне? Той не осъзнаваше ли колко го обича? Джудит се изми. Преоблече се в тъмно синята си рокля. Среса косата си, опакова багажа и когато най сетне бе готова да тръгне, се обърна да огледа стаята за последно. Плейдът ти беше окачен на закачалка до вратата. Не искаше да го оставя тук. Сгъна го и го прибра в чантата. Спря да плаче. Престана да се самосъжалява. За Бога, в момента кипеше от гняв. Мъж, който наистина обича съпругата си, никога не би я оставил да си замине. Трябваше да каже това на Ян. Той я обичаше. В това нямаше съмнение, въпреки че действията му често я объркваха. Щеше да го накара да обясни защо постъпва така. Не можеше да си представи живота без него. Изтича надолу по стълбите, стиснала чантата здраво в ръцете си. Грем стоеше на входа и държеше вратата. Джудит видя огромната тълпа, която се беше събрала на двора. Опита да мине покрай старейшината, без да го погледне. Той я е докосна по рамото, за да привлече вниманието й. Джудит спря, но опорито бе навела очи надолу. Защо не ме поглеждаш, момиче? Попита той. Тя вдигна глава. Не искам да виждам презрението ти, Грем. Достатъчно ясно ми показа какво си мислиш за мен от онази вечер. О, Джудит, съжалявам. Не съм искал да те нараня. Бях толкова изненадан и бесен, че ни заловиха. Мислех си, че си ни измамила. Срамувам се от себе си, Джудит. Ще бъдеш ли така добра, да простиш на стария глупак? Очите й се насълзиха. Бавно кимна. Прощавам ти. Сега трябва да отида при Ян. Той ме чака. Поговори с него, Джудит. Не му позволявай да направи това. Искаме той да остане. Мъката в гласа му разкъса сърцето й. Смята да ме заведе до Англия и след това ще се върне, поясни тя. Грем поклати глава. Не е момиче. Няма да се върне. Как така няма да се върне? Той е ваш лерд. възпротиви се Джудит. Вече не. Джудит бе твърде смаяна, за да успее да прикрие реакцията си. Изпусна чантата и се втренчи в старейшината, който се наведе да вдигне багажа й. Опита да го вземе от него, но Грем го държеше здраво. Ти как гласува за това решение, за или против, тя не изчака отговора му. Изпъна рамене и изтича навън. Когато стигна долното стъпало и се запъти към конюшнята, тълпата изтори път. Греъм я последва. Останалите старейшини се събраха отвън, и застанаха в горния край на стълбите, за да гледат заминаването. Тълпата следваше Джудит. Вратата на конюшнята се отвори и Иън изведе жребеца си навън. Патрик застана до брат си. Говореше му, но не получи почти нищо в отговор. Лицето на Иън бе безразлично. Джудит не осъзна, че беше спряла, докато съпругът й не погледна към нея и не й направи знак да се приближи към него. Тя не помръдна. Чак сега осъзна от какво значение бе това, което правеше. За Бога, тя не искаше да си тръгва. Опакова плейда на Мейтланд, за да й напомня за щастливите мигове тук. Със сигурност щеше да се загръща с мекия плат през студените зимни нощи, които я очакваха, и да търси оттеха в спомените си. Но това бяха небивалици. Щеше да е нещастна без Иън и всички останали приятели, които бе срещнала тук. Тревогите й, че е чужда, вече не бяха толкова важни. Тя беше Мейтланд и принадлежеше на това място. Беше се установила и никой, дори и съпруга ти, нямаше да я принуди да си тръгне. Изведнъж забърза към за да му обясни за неочакваното си решение. Молеше се да прозвучи разумно. Вдигна полите си и затича. Изабела извика и тя спря. Джудит, на мен ще ми хареса ли да живея в Англия? младата жена се обърна да погледне към приятелката си. Беше убедена, че не е чула правилно. Какво? Изабел се отдели от тълпата и пристъпи напред, за да застане до Джудит. Бебето бе в ръцете й. Лелите на Уинслу я последваха. Джудит разпозна жените с посивелите коси. Двете седяха край масата в колибата на Изабел, когато свещеникът я разпитваше. Ще ни хареса ли да живеем в Англия? Джудит поклати глава. Не можете да дойдете с мен. Изобщо няма да ви хареса. Дори самата аз не харесвам Англия, добави тя, заеквайки. А съм англичанка. Ще се справим чудесно. Заяви Хелън и побърза да застане до Изабел. Андрю отиде зад майка си и се хвана за чантата й. Джудит не знаеше какво да мисли. Но вие не можете просто да. Още една жена пристъпи напред. Джудит я разпозна, но не можа да се сети за името й дъщеря й, Елизабет бе спечелила състезанието по стрелбата с лък на фестивала. Майката сияеше от щастие, когато Иан награди момичето. И ние идваме, заяви жената. След нея още една и още една направиха същото и обявиха намеренията си. Джудит се огледа наоколо, за да срещне подкрепата на Ян. Дъхът и спря, когато видя наредените зад него войни. И те ли щяха да тръгнат с тях? Не можеше да схване какво става. Децата я бяха наобиколили, както и майките им, сграбчили багаж в ръцете си. «В Англия ще почиваме всяка неделя, нали?» Джудит не бе сигурна, кой зададе въпроса. Кимна с глава и бавно се приближи към съпруга си. Знаеше, че изглежда смаяна. Предположи, че Иън щеше да вразуми хората. Съпруга ти не сваляше очи от нея. Бе положил ръка на гърба на коня си. Изглеждаше спокоен но когато го приближи, забеляза изненадата му. Спря се само на няколко стъпки от него. Не беше сигурна какво щеше да му каже, когато думите сами се изплъзнаха от устата й. «Знаеш, че те обичам, нали, Ян?» Зададе му въпроса си, като почти крещеше. Ян изглежда нямаше нищо против. «Да, Джудит», – отвърна и той. «Знам, че ме обичаш». Тя въздъхна тихо. Той реши, че съпругата му се държеше така, сякаш най-сет не бе проумяла това – както с ума си, така и със сърцето си. Изглеждаше безкрайно доволна от себе си. Усмихваше му с насълзени очи. И ти ме обичаш? Повтори тя меко. Спомням си, че ти казах, че не бих живяла с мъж, който не ме обича. Ти се съгласи с това и ме обърка. Тогава не осъзнавах колко си ме обичал. Искаше ми се да ми бе казал още тогава. Щеше да ми спестиш доста тревоги. Ти обичаш да се тревожиш. Отвърна и той. Джудит не успори това. Какво смяташ да правиш? Да ме заведеш обратно в Англия. Нито един от двама мани не принадлежи там, Иан. Тук е нашият дом. Той поклати глава. Не е толкова просто. Не мога да понеса и да позволя на съвета да взема решения, повлияни от емоциите им. Защото гласуваха някой друг да стане лерт. Не сме гласували. Намеси се грям. Пусна чантата на Джудит и пристъпи напред. Съпругът ти се оттегли, когато останалите старейшини не се съгласиха на съюза му с Маклейн. Джудит погледна към крепостта. Четиримата старейшини се бяха скупчили и си говореха. Гелфрид размахваше ръка развълнувано. Няма да ходим в Англия, Джудит. Отправяме се на север. Време е да тръгваме, добави Иън и кимна към Греъм. Тя си пое дълбоко дъх и отстъпи крачка назад от съпруга си смелата и постъпка спечели цялото му внимание. Обичам те с цялото си сърце, Иан Мейтланд, но няма да ти се подчиня. Той беше очуден. Тя застана с кръстени ръце и кимна с глава, за да му покаже, че не смята да отстъпи от думата си. Жените се наредиха зад нея в подкрепа. Не мога да позволя неподчинение, Джудит. Войните зад него подкрепиха изказването му. Тя отстъпи още една стъпка назад. Трябваше да изкажа мнението си преди да решиш да се оттеглиш, заяви тя. Аз съм ти съпруга и трябва да имам думата в ситуации, които засягат и мен. Трябва и аз да имам право да решавам бъдещето ни. Така ще бъде за напред. Иан опита да не се засмее. След всяко нейно изявление, жените кимаха ки в подкрепа. Джудит се смяташе за чужда тук. А сега бе заобиколена от сестрите си Мейтланд, помисли си Иан. Тя бе спечелила сърцата им, така както бе завладяла и неговото. Иан знаеше, че няма да отиде никъде само със са съпругата си. За Бога, целият клан бе решен да ги последва. Патрик вече бе заявил намеренията си, че ще тръгне заедно с Франсис Катрин и бебетата, веднага, щом тя се възстановеше от раждането. Иан очакваше това, разбира се, но не беше подготвен за подкрепата на останалите мъже. Беше успокояващо да знае, че войните му бяха толкова предани но такава вярност го поставяше в ужасна позиция. Беше се оттеглил като лерт, а никой не приемаше решението му. Дори и съпругата му. Иан погледна към Грем. Усещаше мъчението, на което старейшината бе подложен. Последователите му го изоставяха. Обръщаха гръб на старата традиция. Опита се да измисли начин да пощади гордостта на възрастния мъж. Щеше да бъде крайно унизително за Грем, ако Ян напуснеше склана. Грем му беше като баща. Не можеше да го посрами по този начин. Но не можеше и да отстъпи. Въпросът бе твърде важен. Джудит не мога да променя решението си. Отсече той. Не ми каза това преди. Възпротиви се тя. Иан поклати глава. Младата жена си помисли, че съпругът и може би не си спомня за разговорът им, когато минаха през гробището. Реши да му го припомни. Не годувах срещу несправедливостта по света и си спомням много добре предложението ти. Каза ми, че ако не харесвам нещо, трябва да го променя. Един шепот, добавен към хилядите останали, се превръща в рев на недоволство. Помниш ли? Да, добави тя, кимайки. Това бяха думите ти. Да не би да си променил мнението си от тогава. Джудит, сложно е, отвърна Ян. Не, не, измърмори Грем. Всичко се свежда до старите срещу младите. Това е самата истина. Джудит се чувстваше на старейшината. Той изглеждаше толкова поразен. Не, отрече тя. Не става дума за това. Джудит, тя пренебрегна предупредителния тон на Ян. Приближи се до Греъм и хвана ръката му. За свидетелстването на преданост към старейшината бе преднамерена, разбира се, тъй като Джудит знаеше, че не Ян бе този, чиято гордост се нуждаеше от ласкателство. Всички войни стояха зад него. Джудит бе решена да намери начин и да помогне на Греъм, и да не го остави да загуби напълно честа и достоинството си. Вярвам, че опитът и мъдростта помагат на младия и силния, каза тя на старейшината. Със сигурност осъзнаваш това, Греъм. Има истина в това, което казваш, съгласи се той. Джудит си пое дъх и изрече набързо. Бих искала да се обърна директно към съвета. Зад нея се понесе одобрителен шепот. Грем изглеждаше така, сякаш току-що го бе помолила да си пререже гърлото. Остана безмълвен. И какво имаш да кажеш на съвета? Попита Ян. Тя гледаше към Грем, докато отговаряше на съпруга си. Ще започна с това, колко небрежно се отнася съветът към най-важните членове на клана. А именно пълното пренебрежение към жените и децата. Да, точно с това ще започна, Грем трябваше да изчака, докато жените за Джудит прекратят одобрителните си възклицания. И как ги пренебрегват? Не позволявате на никоя от нас да поиска съвет от вас, отговори Джудит. Нашите проблеми са също толкова важни колкото и тези на войните. Ние също би трябвало да можем да изкажем на глас мнението си по важни въпроси. Джудит, всяка жена тук е важна. Тогава защо не можем да застанем пред съвета? Никой преди не беше предизвиквал Греъм така. Той потърка брадата си, докато обмисляше отговора. Когато имате проблем, който искате да обсъдите, трябва да го сторите с съпрузите си. Посъветва я той. Изглеждаше доволен от разрешението, което бе намерил. Дори се усмихна. Това е чудесно, опълчи се Джудит. Съпрузите винаги трябва да обсъждат проблемите помежду си. Но какво да правят жените, които нямат съпрузи? Към кого да се обърнат за съвет? да не би те да са незначителни. Ако Хелън има проблеми с сина си, тя би трябвало да може да дойде при теб за съвет Грем. Или да се обърне към когото и да било от останалите старейшини. Но тя нямаше такава възможност. Когато съпругът ти е починал, е станала чужда на клана. Щях с удоволствие да й помогна да разреши проблемите си. Отвърна Грем. Джудит едва прикри гнева си. Хелън няма нужда да разрешавате проблемите й. Никой от нас не се нуждае от това. Искаме само да имаме възможност да обсъждаме тези проблеми с вас, да получим и друго мнение. Ние искаме да сме част от този клан, Греам. Хелън е достатъчно разумна, за да разреши проблемите си сама. Разбираш ли какво искам да кажа? Ето, например, и Дороти. Напомни Хелън на Джудит. Спомени и нея, така или иначе си започнала да му разясняваш как стоят нещата. Да, Дороти. Съгласи се, Джудит. Хелън току-що й беше разказала за родилката. Дороти трябва да роди след месец. Съпругът ти бе починал при внезапно нападение, само седмици след като се оженили. Съветът би трябвало да е нейното семейство. Тя не би трябвало да е сама. Със сигурност, старейшините биха искали да направят някои промени за доброто на жените и децата им. Грем си призна, че бе оборен с аргументите. Старейшините бяха пренебрегнали жените отнасяли сме се с пренебрежение. Съгласи се той. Не каза нищо повече, но за сега това беше достатъчно. Джудит застана отново до Ян. Беше негов ред да направи някои признания. Майка ми е англичанка, баща ми е Лерт Маклейн и аз не мога да променя това. Ти си Лерт тук, Иан, и не вярвам, че би могъл да промениш този факт. Иан се намръщи. Джудит, не настоявах за този съюз, само защото Маклейн ти е баща. Всъщност, войните ми могат да се опълчат срещу огромната войска на Маклейн и да ги победят. Те са обучени най-добре от всички войни в цяла Шотландия. Въпреки това, добави той, като отправи многозначителен поглед към Греъм, Дънбар, съюзени с Маклейн, ще ни превъзхождат по брой. Като Лерт, мой дълг е да защитавам всеки член на клана. Не мога да постигна това, ако съм само съветник. Позицията е нищо без власт. А това е неприемливо за мен. Неприемливо в този му вид, да уточни тя. И както винаги е било, поправи той. Докато не го промениш, Иан застана лице в лице с Греъм. Няма да бъда съветник. Искам власт да управлявам. Измина минута, през която Греъм премисляше изискването на младия мъж. Обърна се към старейшините преди да удостои Ян с вниманието си. Опита се да наложи ограничение. Пълна власт. Джудит понечи да се намеси, но спря. С мъжете бе много по-трудно да се справиш, отколкото с жените, помисли си тя. Гордостта им правеше вземането на разумни решения толкова трудно. Ще бъдеш отговорен за всяко твое дело, синко, каза Греъм. Изглеждаше изтощен. Джудит си помисли, че вече се бе съгласил с промяната – но му бе трудно да приеме необратимото. И в този миг съзря правилното решение. Колко добра идея, Грэм!» извика тя. Усмихна се на старейшината, кимна му, когато той отправил задачен поглед, изтича и застана до Ян. Сръга го в ребрата. Не е ли чудесен план, съпруже? Ян нямаше представа за какво говори. Джудит, ако всяко мое решение се поставя под въпрос, може би само веднъж годишно прекъсна го тя. Или планът ти включва да се доверяваш на Лерда по-често. Обърна се тя към старейшината. Изненадата на Греъм бе очевидна. Той най сетне разбра предложението й. Кимна бързо и също се усмихна. Да, веднъж в годината би било достатъчно. Ще отговаряш за действията си пред Бог. Може и да бъдеш отлъчен, Ян. Празната заплаха остана да виси във въздуха. Всички знаеха, че това никога нямаше да се случи. Лердът им току-що бе удостоен с власт. Аз ще бъда непоколебим в преценката си, заяви Греем с твърд и убедителен глас. Съветът ще се събира веднъж в месеца, за да изслуша молбите на членовете, разбира се. Ние също ще те съветваме, Иан, когато сметнем, че е необходимо. Съветът ще обръща ли внимание на жалбите от всички членове? И на тези на женители, настоя Джудит. Грем Кимна. Да, момиче, най-вече на тези на жените. Твърде дълго ги карахме да мълчат. Време е гласовете им да бъдат чути. Нищо не е решено окончателно, преди останалите от съвета да дадат съгласието си. Напомни му Иан. Ще отида да поставя въпроса пред тях, отвърна старейшината. След час ще разберете дали са за или против тези промени. Отне половината от времето, преди старейшината да излезе отвън, и да обяви единодушното им решение да приемат плана на Грем. Хълмът отекна от радостните възклицания. Иан бе заобиколен от войните си, които го потупваха по раменете. Изнесоха бъчва с вино, раздадоха чаши и вдигнаха тост. Старейшините не стояха в страни. Смесиха се с тълпата и взеха участие в непринудената веселба. Когато Ян най-сетне успя да се откъсне от доброжелателите, се опита да открие съпругата си. Искаше да я заведе на уединено място и да празнува с нея насаме. Забеляза я да се отправя към пътеката, която водеше надолу по хълма и опита да я настигне. Винсент и Оен го пресрещнаха. И двамата мъже искаха да обсъдят умния план на Греем. Оказаха се доста сладкодумни и Иан успя да се откъсне от тях едва след 20 минути. После Рамзи и Бродик го видяха как се взира към хълма. Виждали ли сте Джудит? При Франсис Катрин и Патрик – отвърна Рамзи. Иан, нали не си ми ядосан за това, че не се съгласих да стана Лерд вместо теб? Не, трябва да обсъдим нещо. Намеси се Бродик. Няма да отнеме повече от минута. Минутата на Бродик се оказа цял час. Иан се посмя доста добре на намерението им, обаче. Накрая се съгласи. Дори им пожела успех. Докато стигне до колибата на брат си, Джудит вече си беше тръгнала. Франсис Катрин и бебетата спяха сладко, а Патрик също имаше вид на човек, който се нуждае от сън. Прозяваше се, докато му показваше на къде бе поела Джудит. Открия след няколко минути. Беше се скрила сред гъсталака от дървета, близо до малка рекичка. Изглеждаше спокойна. Беше си свалила обувките и седеше на земята, подпряла гръб на едно дърво. Очите й бяха затворени и беше свила ръце в скута си. Иън седна до нея. Напусна празненството заради това, че пиеха ли, тя не отвори очи, само се усмихна. Не. Исках да прекарам няколко минути с Франсис Катрин, а после да намеря тихо местенце да си отпочина. И да помисля. Тук е много трудно да се осъмотиш, нали? Да. Така е. Съгласи се той през смях. Ти настоя да останеш тук. Да. Липсата на уединение е досадна. Можеш да ходиш в параклиса, когато искаш да си сама. Джудит отвори очи. Иен. Ние нямаме параклис, напомни му тя. Ще имаме, уверя той. До следващото лято трябва да бъде готов за първата ни годишнина от сватбата. Защо? За да имаме подобаваща служба, с която да отпразнуваме брака си. Той се усмихна при изненадания и вид. Нежно я повдигна и седна на мястото й. Сложи я в скута си, наведе се и я целуна по челото. С цветя Джудит. Продължи с дрезга в глас. Ще напълним паракли с цветя. Обещавам, усмивката й сияеше. Омъжена съм за много предвидлив съпруг. Нямам нужда от цветя, Иан. Имам всичко, което някога съм искала. Ще има и цветя, измърмори той, доволен от милите и думи. Ти защо си тръгна от празненството? попита тя. Исках да съм с теб, насаме. Но защо? Младият мъж обхвана лицето й, наведе се към нея и я целуна страстно отдръпна се бавно. Джудит въздъхна тихо и се облегна на него. Не бе мечтала за такова блаженство. Ян, да, скъпа. Какво ще правим с баща ми? Ще го изтърпим някак си, предполагам. Продължиха дълго да говорят за семейството й. Джудит реши, че наистина иска да посети баща си и брат си. И Иан ни обеща да я заведе до земите на Маклейн още на другия ден след обед. Разговорът се премести върху събитията от изминалия ден. Разговаряха лениво. Джудит бе затворила очи и почти не обръщаше внимание на това, което Ян разказваше, докато той не спомена, че Бродик и Рамзи са тръгнали на лов. Доловила смеха в гласа му, любопитството и нарасна. Защо се смееш? Отиват на лов в Англия. отвърна той. Защо? попита тя объркано. Не са могли да намерят онова, което търсят тук. Следват моя пример. Иян, за какво говориш? Какво ще ловуват? Булки. Тя прихна да се смее. Реши, че съпругът и се шегува. Сгуши се в него и се замисли за странното му чувство за хумор. Ян не й обясни, че не се шегува. Джудит щеше да научи сама, когато Рамзи и Бродик се върнеха със съпруги. Прегърна красивата си жена и затвори очи. Изпълненият с аромат на лято вятър се понесе над рекичката и се завихри около тях. Джудит се сгуши по-близо до съпруга си и се замисли за благословията, с която Бог я бе дарил. Сега беше част от семейство. Беше обичана и почитана. Най-сетне бе от дома.